А не Евари, дъщерята на разбойника. Едно. Ако Джон Франсис Карлтън беше научил нещо в живота, то беше именно това, да взема удоволствията си там, където ги намери. Точно сега той се наслаждаваше на чаша хубава бира, пръщящ огън и закътено място в ъгъла край огнището на хана крал Джордж. Беше насушена, добре нахранен и защитен от течението и от ледено студения дъжд, който нахлуваше вътре с всеки измокрен до кости нов посетител. Но това не беше достатъчно. Не и тази вечер. Джон Карлтън искаше жена. Хубавичка, закръглена и благосклонна жена, която да смачка 2-3 пъти гребена на петлето му в своето кокошарниче, а после да се сгуши в прегръдките му и да го топли през остатъка от тази отвратителна, провалена английска нощ. За съжаление ханът крал Джордж разполагаше с повечето от удобствата, които пътникът би могъл да желае, но между тях не фигурираше жена. Поне не закръглена и благосклонна. Като гледаше старицата въгъла отсреща, му се струваше, че някога сигурно е била закръглена и хубавичка и дори повече от благосклонна към самотни странници, но времената, в които се е отдавала на закачки и търкалене в сеното, отдавна бяха отлетели. Сега тя седеше сгърбена на тканчето с бира, надавайки жадно ухо към съседната маса, където двама неотстъпчиви селяни и още по-неотстъпчивите им жени водеха продължителен спор. Разискванията се въртяха около невероятно заплетената бъркотия от поземлени права, изгубени наследници и това, че икономът на стария лорд Хенри Малоранси е пъхал гагата, където трябва и където не трябва, а старата вещица се изкискваше доволно всеки път, щом някой от спорещите отбележеше особено убедително поредната точка в своя полза. Джон бе следил с поразвяло любопитство, както прави всеки пътник, попаднал на чуждо място, но вниманието му намери по-приятен обект в лицето на миловидната девойка, която наливаше чашите и обслужваше масите. Девойката беше по-обещаваща. Бе малко висока и слаба за неговия вкус, но имаше плътни меки устни, които се предлагаха за целувка, чудесна кожа, деликатно бледа и контрастираща с гарваново черната коса, разпиляна под простото боне, и гърди, които биха накарали дори слепец да се размечтае. Гърдите, както вече бе преценил Джон, компенсираха липсата на достатъчно плът по дългите и кости. Беше грациозна, с тъмни бадемови очи и извънредно подходяща за леглото. Но не и благосклонна. Той го бе разбрал още когато първият му набег му бе донесъл отказ, чиято рязкост можеше да отблъсне цял полк ухажори. Джон не се бе осмелил да поднови атаката си, макар, от друга страна, да не се бе отказал напълно от идеята. В края на краищата не му оставаха кой знае колко развлечения. Дори пререканията на упоритите селяни по повод старите скандали като че ли бяха отихнали или по-скоро се бяха удавили в канчетата им с сайдер и бира. Колкото до девойката, тя не му обръщаше внимание, освен когато трябваше да отнесе чиниите от вечерята му или да напълни отново халбата му. Поведението й би могло да нарани мъжката му гордост, ако не бе възбудило още повече любопитството му. Не беше свикнал жените да го пренебрегват. За да не остави гордостта си да страда, предположи, че тя го отбягва само защото жадните клиенти са много настоятелни с поръчките си. Въпреки студа и пронизващия дъжд, доста от местните хора бяха успели да се доберат до тук бурята и тя не бе успяла да седне дори за миг в последния, един час. Не преставаше да тича напред-назад между избата, килера и кухнята, пълнеше халбите, хокаше готвачката и изпълняваше поръчките на клиентите си с завидно и непоклатимо спокойствие. Джон гледаше одобрително, когато тя се качваше на табуретката, за да вземе някоя кана. Протегнеше ли се, за да досегне каната, полата й се повдигаше и показваше чифт здрави големи обувки и глезени, чиято грация можеше да възбуди дори най-заспалия измежду затъпелите труженици, седнали на такова удобно място, че да съзерцават гледката. Един беззъб чешит, по-хитър от останалите, се наведе настрани и се опита да надникне под полата й. Усилията му бяха незабавно възнаградени от девойката, която го цапърдоса по главата с каната. Я се дръж прилично, Томас Гейнс, скастри го тя, докато слизаше от табуретката и си оправяше роклята. Старият Томас направи невинна и натъжена физиономия. Е, хубаво, де, Лизи. Нищо не исках да ти направя. Честна дума. Щеше още да продължи да се превзема, но не можа да се сдържи и се изкикоти. Само да се опиташ пак, ще изхвъркнеш вън на дъжда, да си го знаеш, заяви Лизи, вдигнала каната, за да подчертае заплахата. Томас веднага зарови нос в халбата си.
Лизи се успокои и отиде да напълни каната от бурето, сложено на ниска поставка до отсрещната стена. Джон Франсис блажено се присъедини към всеобщото мъжко одобрение, предизвикано от гледката, дори скрит под тежките поли, заобленият задник на девойката, когато се навеждаше, за да точи вино, бе наистина приятно зрелище. Не ми харесва как я гледа, изръмжа Оливер Хардуик на любимата си. Ще ми се да му плисна бирата в муцуната, когато пак я зяпне така. Хич не си го и помисляй, отвърна любимата му. Впрочем ти обеща вече да не правиш такива работи. Знаеш какви неприятности имаше Лизи последния път, когато изгони клиентите й. Шайка проклети развратни благороднически копелета, продължи да бучи Оливер. Като разгонени песове. Хубавичко ги наредих. Сигурно, само че нямаше нужда така да им изкарваш акъла. Пък и търговията на Лизи после цял месец не вървя. И това го казва дъщерята на един ханджия. Че аз какво бях според тебе? Тогава май нямаше нищо против. Да имам нещо против ли? Изсмя се Оливер и притегли любимата към себе си. Никой мъж с очи на челото и багаж в гащите нямаше да има нещо против, любима моя, или дори да си го помисли. Не и когато хубавичко те погледне. А ти погледни докъде ме докара тая работа. Ах, без, хубавице моя. Толкова много ли те безпокои това? Без се усмихна и сбърчи нос. Не и откакто те имам. Усмивката е угасна. Но се безпокоя за нашата Лизи. Тя е толкова. Толкова сериозна, Оливер. Никога не е обръщала малко повече внимание на никой от мъжете, които са я ухажвали, и каквото и да казваш, сред тях имаше двама-трима подходящи. Че какво от това? И най-добрият от всички не беше достатъчно добър за нашата Лизи. Не искам да остане стара мама, Оливер. Но както отблъсква всеки мъж, който се интересува от нея. Всичките само едно си мислят. Точно каквото си мислеше и ти, скъпи. Изкиска се без. И то какви хубави неща си мислеше. Добре ни беше заедно, нали, без, красавице моя? И сега пак ни е добре. Да. Хм. Оливер се върна към въпроса, който го занимаваше, и изруга. Бог да го убие. Само го виж той е похотлив мръсник. Казвам ти, без, само още веднъж да я погледне така, и ще му отиде биричката. Лизи постави напълнената кана с вино и трите чаши на малък поднос и ги занесе на масата, където Уилям Уотфорд и неговите дърти вещици водеха ожесточен спор дали катранът е по-силно лекарство за крастата при овцете, отколкото корените от лапът, сварени в оцет. Тя избягна с хитра маневра в съизвестната блуждаеща ръка на Уилям и се върна да наточи още бира за стария Томас. Възбуден, защото бе успял да надникне под полите й, той бе пресушил халбата си и гръмогласно поиска още една, само че бързо, преди да е пукнал от жажда. Гърбът и краката я боляха. Беше уморена, гладна и раздразнена, както всяка вечер, когато Самюел не можеше да дойде да обслужва кръчмата. Но тази вечер Лизи усещаше едно допълнение. Не бе трудно да разбере откъде идва то. Наричаше се Джон Дидиан, макар тя дълбоко да се съмняваше, че е дошъл на света тъкмо с това име. Точно в момента той се бе облегнал в ъгъла край огнището, обгърнал покровителствено халбата бира с загорялата си красива ръка и предизвикателно протегнал крак върху отсрещния стол. Беше добре облечен и ако се съди по говора му, добре възпитан, независимо че идваше от колониите. Мъжът бе произнесъл едва няколко думи, колкото да я закачи и да си поръча вечеря и още бира, но Лизи беше абсолютно уверена, че несопването и го бе принудило да замлъкне. Привидното му нехайство прикриваше някаква смущаваща бдителност. Според нея той виждаше и чуваше всичко, което става в салона наоколо му, независимо че се правеше, че не се интересува от нищо друго, освен от бирата си и от гърдите й, които издуваха пазвата на роклята. С това последното Лизи бе свикнала. Движеше се сред мъже, млади, стари и на средна възраст, още откакто бе пораснала достатъчно, за да помага на дядо си в безкрайната работа по кръчмата. Повечето от тях наистина бяха от селото и околните ферми, но винаги имаше и случайни пътници, и хора, които идваха на гости при местните благородници, но купнееха да поотдъхнат от гостоприемството на своите домакини. Нямаше значение какви са, ако бяха достатъчно големи, за да не се държат вече за полите на майките си, гледаха само халбите с бира и гърдите и точно както странникът въгъла.
Никой обаче не бе успял до сега да я разтревожи така, както този мъж с неговата ленива усмивка и морско-зелени очи, наполовина скрити зад такива гъсти мигли, че някоя жена дори би се разплакала от завист. Когато се доближеше до него, сърцето й започваше да бие учестено и кръвта заблъскваше във вените й. Когато се отдалечеше, заета с други задачи, тя усещаше погледа му върху себе си и тялото си и пламваше в горещи приливи, толкова обезпокоителни, колкото и неочаквани. Ако не бе толкова сигурна, че е напълно здрава, както винаги, щеше да си помисли, че се разболява и трябва да й се пусне кръв. Работата не бе само в тревогата, която мъжът пораждаше в нея. Самият той търсеше нещо, вслушваше се във всичко казано, макар външно да не го показваше. Защо човек като него, явно не от простолюдието, така се интересува от посетителите на хана крал Джордж? Какво толкова търси странник като него в различните разговори за реколтата, политиката, времето, старите скандали и цената на добитъка? Но той търсеше нещо и Лизи би се обзаложила срещу най-хубавия си дентелен наградник, че не се интересува нито от жътвата, нито от времето, нито от цената на добитъка. Звезда, звезда, звезда. Когато се зае с третата си халба бира, Джон вече бе премислил и колебливо бе отхвърлил поне дозина различни начини да съблазни девойката, обслужваща масите. Смущаваше се от мисълта, че тя навярно вече стотици пъти е чувала всичко, което би могъл да й каже, и неговите комплименти няма да я трогнат повече, отколкото куче би се трогнало от излиянията на някоя бълха. Внезапно пламналата му страст скоро бе изместена от все по-нарастващото недоумение пред факта, че тя изобщо се намира тук. Независимо от слугинското си занимание, девойката се държеше с увереност, на която много благородни дами биха завидели. В говора й нямаше и следа от грубия акцент на селяните, които изпълваха по-голямата част от кръчмата, но тя посрещаше посетителите си спокойно и приветливо като стари познати, а те на свой ред се отнасяха към нея с естествената непринуденост, която се поражда единствено от дългото познанство. Джон се намръщи без видима причина, подразни го това, че такъв един съвсем обикновен проблем не му излиза от главата и настоява за отговор. Не че имаше особено много други неща, с които да се развлича, но просто би предпочел да си легне с девойката, а после да я забрави. Мъжът не бива да се обвързва прекалено много с удоволствията си, особено с тези от тях, свързани с жените. Те имат досадния навик да не позволяват толкова лесно да се отървеш от тях. Както се случва обикновено, желанието му за развлечение беше наистина удовлетворено, но далеч не в такава привлекателна форма, каквато представляваше чернокосата девойка. Томас Гейнс се надигна от пейката, на която до тогава бе седял, и полека си проби път през помещението, за да стигне до огнището, стискайки здраво халбата с съсухрената си ръка. Кимна на Джон с любопитно огънче в бледите възпалени очи, после бавно намести старите си кокали на пейката възможно най-близо до огъня. Бе-ре-ре, изпръхтя той крайно доволен и надигна чашата си за наздравица. За твое здраве, отвърна Джон, вдигайки полупразната си халба. На тия години не е останало много от него, показа кривите си зъби Гейнс и се скри зад чашата си. Джон го гледаше как преглъща, изопнал с ухрените жили на шията си. Накрая старецът свали канчето, въздъхна с задоволство, след като най-напред отпи солидна дълга глътка и отри уста с ръкава. Тая Лизи си е заядлива и избухлива къвгаджийка, обаче хубава бира прави. Джон кимна утвърдително. И печената и кокошка си я бива, поне тази, дето аз ядох сега. Гейнс поклати глава. Аха, това е работа на Берта. Берта е най-дебелата свиня, дето съм виждал да диша, обаче добрата готвачка трябва да е такава. Лизи сега е стопанката тука. И кръчмарка също. Научи се от дядо си, преди старецът да пукне. Той сбърчи лице и се загледа в ъгъла, дълбоко замислен, почесвайки посивялата си брада, за да помогне на мисълта да потече. Май беше миналата година по Архангелов ден, такова нещо. Или пък преди 2 години беше, а... Мисли си сама ли върти кръчмата. Джон не се и мъчеше да прикрие очудването си. Ханът беше доста голям и ако се съди по това, което бе видял, добре управляван. Не беше заведение, което да се държи от сама жена, поне не от млада и хубава жена, която сигурно не би се затруднила да си намери съпруг и да подели работата с него. Аха, е не точно сама. Гейнс га врътна още една солидна глътка, мозъкът му като че ли имаше нужда постоянно да се зарежда, за да работи, и се наведе напред поверително.
Лизи сега е господарката, обаче има две слугини и хора в конюшнята, и готвачка да работят вместо нея. Самюел Мартин се разправя повечето време с кръчмата. Ама братовчет му се разболя преди 2 дена и сестра му го завлече да ходят да се прощават с него. Дъртата квачка не може да остави и братовчет да хвърли топа, ако не се увери, че ще си получи дела от наследството. Той се заля в смях. Като му дойде ред и на стария Мартин, сигурно ще седне край леглото да брои петачетата, да е съвсем сигурна, че не е взел някое със себе си. Неприятно ще бъде, и дума да няма. Бе-ре-ре, съгласи се Гейнс и за пореден път смаза гласните си струни. Стопанката избра точно този момент, за да мине край тях. Спря очи върху Джон, после метна подозрителен поглед към стария Томас, но отмина. Мисли Зимай се справя чудесно и без помощта на стария Самюел Мартин, отбеляза Джон, възхищавайки се на непринуденото изящество, с което тя носеше 6 пълни догоре халби. Отнесе ги, без да разлее и капка, дори когато се наложи да отстранява похотливата рука на един едър намръщен фермер, който смяташе, че на цената на една бира ще може да получи още някои услуги. Да, изрече Гейнс, като я гледаше с оценяващ поглед. Джон я изчака да разнесе халбите и да се върне по същия път по край неговата маса, преди да прибави. Чудя се, че още не се е омъжила. Тя ли? Гейнс се извъртя и надзърна на дръба на облегалото, сякаш за да се увери, че Лизи е достатъчно далече и няма да го чуе, а после приседна на ръба на стола отдясно на Джон. Тя само да беше поискала, щеше да я вземе не само един, ами мнозина, прошепна той, наведен със заклятнически напред и обгърнал с ръка халбата си. Обаче никого не хареса. Даже един благороден господин се увърташе наоколо й, ама и усмивчица не му даде. Съвсем се отчаял и се побъркал, така разправят. Джон небрежно се облегна назад на стола си. Вонята на обор, която човек не можеше да обърка с никоя друга, бе просмукала износените дрехи на стареца, много рядко виждали вода и сапун. От устата му лъхаше на бира, ефтин тютюн и прогнили зъби, а натрапчивата влага от дъжда, към която се прибавяше топлината от огнището, само още повече подсилваше мъчителната за обонянието смесица от миризми. Побъркал се, явиш ти? Подхвърли Джон. Да. Да ухажваш мислизи, си е направо опасно нещо. Той премлясна с задоволство и отпи още една глътка. Така си е, искам да кажа, ако всичко, дето го приказват, е истина, пък аз не мога да кажа каква е работата или каква не е. Имаш право. Джон даде отдих на носа си, заравяйки го в чашата с бира. Какво приказват? Гейнс пак се огледа и се примъкна още по-близо. Джон започна да диша през устата. Призраци, изрече старецът. Очите му се разшириха и челюстта му се издаде напред, от което набръчканият му врат заприлича на шията на оскубана кокошка. Призраци и убийство, и отмъщение без край. Призраци, а, Томас? Мис Лизи се бе приближила така тихо до него, че Джон не бе успял да чуе идването й. Тя скастри Томас, но думите й бяха предназначени за Джон. Искам да ви предупредя, господине. Може да нямате нищо против да платите бирата на Томас, но не дайте да слушате небивалиците му. Измислици от край до край, но колкото по-кръвожадни са неговите призраци, толкова повече ожаднява той самият. Добре ще направите, ако си намерите друг, с когото да говорите. Добре, де, Лизи, изрече гузно старият Томас. Знаеш какво мисля за тия глупости. Дори изкофяла коза би се досетила. Гневът, излъчван от нея, беше почти физически доловим и много по-голям от размера на предизвикалата го простъпка. И да бе имала намерение да каже още нещо, прекъсна я внезапното изтрещяване на входната врата, която яростният вятър блъсна о стената. В кръчмата на хлухата лази дъжд и с тях 3 войници на самия крал Джордж. Подобно на сърна при звука на ловджийски рогове, Лизи се напрегна и вдигна глава, сякаш приготвяйки се за скок. Странно същество, помисли си Джон. Горда, почти високомерна и явно съвсем спокойна в присъствието на кралските служители, още повече, когато мнозина от клиентите изведнъж бяха намерили за много интересно да се взрат в масите пред себе си. Тя пристъпи напред. Вие сте добре дошли, господа, каза Лизи с остър тон. Но не и дъждът и вятърът. Ако искате да влезете, влезте спокойно и затворете вратата зад себе си. Ако нямате желание да пиете бира, ще ви бъда благодарна да си отидете и с удоволствие ще затворя вратата след вас. Остър език, както винаги, а, госпожа Тинсдейл?
каза мъжът най-отпред, офицер, ако се съди по шапката и елегантните гънки на металото му. Неговите спътници се ухилиха. Единият, дребен редник с сбръчкано лице, ритна вратата, за да я затвори, а другият надменно сложи ръка на дръжката на пистолета, стърчащ от колана му, сякаш отправяше безмълвно предупреждение. Остър език ли, лейтенанте? Ласкаете ме. Ако вие и вашите хора искате да седнете, тя кимна към масата до тази на Джон, единствената все още не заета, ей сега ще ви донеса бира, веднага щом обслужа тези, които са дошли преди вас. При тези думи тя грабна халбите на Джон и Томас, без дори да ги попита, и се отдалечи. Лейтенантът я проследи с присвити очи, после кимна на драгоните да седнат на посочената им маса. Двамата мъже се подчиниха надменно и почти предизвикателно. Лейтенантът свали на металото си и го метна на облегалката на стола си, а после се наведе напред към огъня. Всички в кръчмата се втренчиха в него, докато протягаше ръце към пламъците. Когато се обърна с гръб към огъня, наблюдателите побързаха да насочат вниманието си към халбите с бира. Когато се върна с пълните чаши, Лизи съзнателно пренебрегна подигравателния оценяващ поглед на лейтенанта. «Ето за вас», каза тя, слагайки едната чаша пред Джон. «А ти», прибави, поставяйки втората пред Томас, «си дръж езика зад зъбите, иначе ще получиш още бира, когато си видиш ушите». «Хубаво, де, Лизи», протестира слабо Томас, но хвърли подозрителен поглед към двамата драгони и едва тогава пъхна нос в халбата си. Присъствието на войниците развали приятната атмосфера, която топлината, добрата бира и приятелските разговори бяха създали в кръчмата. Двамата заядливи фермери се изправиха едновременно, навлякоха пълтата и нахлупиха шапките си и придружени от заядливите си жени, напуснаха хана и потънаха в нощта. Скоро след тях излезе и един фермер, плътно последван от старата вещица. Томас Гейнс не бързаше толкова. Вместо да се оттегли, той се върна с току-що напълнената си халба при пейката и топлината на огнището с явната надежда да изживее още някое от вълненията, които му бе приготвила вечерта. «Ваша милост», каза той, покланяйки се, докато минаваше по край лейтенанта. Офицерът замръзна и отдръпна глава, колкото можеше по-назад, без да рискува да падне в огъня. Ноздрите му потрепнаха. Джон присви ъгълчето на устата си. Лейтенантът бе толкова остроок, колкото и изглеждаше. Той обърна ледения си поглед към Джон. «Нещо забавно ли намирате?» «Споделени чувства, лейтенанте, нищо повече». Джон побутна с бутуш стола, който старият Томас бе освободил. «Заповядайте». Очите на лейтенанта се присвиха, докато претегляше поканата. След като огледа още веднъж кръчмата, той извъртя стола си така, че да вижда ясно посетителите, отметна надменно полите на куртката си и седна. «Колонист». Това не беше въпрос. «От колониите съм». «Какво ви е довело тук, далеч от дома?» Рязко зададеният настойчив въпрос накара Джон да повдигне вежда, но отговори достатъчно меко. «Баща ми е от тази част на Англия. Все говореше за нея». Това бе вярно, макар че спомените на баща му бяха обагрени от нещо друго, съвсем различно от носталгията. Лейтенантът изхъмка, явно приемайки на доверие думите му. «Доста път сте минали заради спомените на баща си». «Така е. Но недостатъчно за целта, която го бе довела тук. Макар че навярно много неща са се променили, откакто баща ми е излязъл от тук. Предполагам, че сте запознат». «Аз». Лейтенантът се изсмя и смехът му прозвуча рязко всред глъчката от разговорите на останалите посетители. «Слава богу, не съм тукашен». «Не сте ли?» Гневът на мъжа говореше по-ясно от думите му. Не че имаше значение. «Значи ли това, че не сте избирали сам къде да служите?» Лейтенантът се напрегна, сякаш осъзнавайки докъде може да го докара гневът му. «Не, не съм избирал». Джон кимна с разбиране, отпи солидна глътка бира и се разположи по-удобно на стола си. Тъй като бе отседнал в хана, нямаше причина да излиза навън в бурята. Огънят грееше, бирата беше добра и ако имаше късмет, разговорът щеше да бъде полезен. «Разкажете ми за това място», помоли той. «Винаги ли е толкова студено и влажно?» Лейтенантът бе взел стола, освободен от стария Томас. Ако се съди по твърдите гневни черти, врязани около красивите му устни, според него компанията не беше особено интересна.
Лейтенант Ламбер, каза Лизи, като сложи безучастно препълнената халба пред мъжа, макар че би предпочела да му я плисне в лицето. Заобиколи масата и остави разпенените халби и пред другите двама драгони. Сержант. Редник. Зави зад стола на лейтенанта и щеше да се отдалечи, без да каже нещо повече, но докато минаваше зад него, той сграбчи ръката й. Все по-добре започвате да се оправяте в чиновете, госпожо Тинсдейл, каза той. Нали ще обърнете малко внимание на хората ми? Редникът се изхили, но сержантът смръщи предупредително вежди и той млъкна. Странникът изведнъж се умълча. Подчертано внимателно остави халбата си на масата, но не направи нищо, за да се намеси. Лизи не им обръщаше внимание. Ако имаше избор, щеше да избегне спречкването с лейтенанта, но той и бе отнел тази възможност в мига, когато сграбчи ръката й. Тя я освободи от хватката му, но не помръдна и на инч от мястото, където бе застанала. Не бих могла да не ги забележа, лейтенанте, каза тя. Горната й устна потрепваше от гняв, но въпреки това успяваше да сдържа гласа си. Няма как да не ви забележат вас и вашите войници, като си пъхате гагата там, където нямате работа. Лейтенантът се изсмя. В смеха му нямаше нищо приятно. Дочувам, че някои от моите хора доста усилено са си пъхали гагата тъдява. Донасят ми, че коремът на вашата слугиня вече почва да се надува. Смехът и изпръщяването на огъня прозвучаха рязко сред внезапно настъпилата тишина. Лизи имаше неясното чувство, че салонът около нея плува в ярост на червена мръня. Тя подпря юмрук на масата и се наведе, за да погледне тъмното му лице. Така ли щяхте да се смеете, ако ставаше дума за сестра ви, лейтенанте? Или жена ви? Сестра ми не работи като кръчмарска прислужница, господарке. И нямам жена. Усмивката му доби жесток оттенък. Добре ще направите да изпъдите тая кучка, да я пратите обратно при семейството й. Семейството й я изгонило. Тя няма къде да отиде, освен при мъжа, който е отговорен за положението й, обаче сега няма такъв. Че защо да има? Ако умът ти стига само да си вдигне краката за няколко медни петачета, защо трябва някого да го е грижа какво ще стане с нея? Тя не е получила нито пени от мъжа, лейтенанте. Само е напълнил ушите с хубави думи. А сега пък коремът е напълнен с нещо друго. Той свира мене. Това си е нейна работа, не е моя. Не носи отговорност за глупаците. Лизи се изправи внезапно, повече не можеше да понася близостта му. Не и когато си свалят гащите. Този път сержантът не направи усилие да обуздае смеха на подчинения си. Странникът седеше все така небрежно на стола, но дори в гнева си Лизи усети проблясването на морско-зелените му очи и внезапното стягане на челюстта му. Лейтенантът като че ли не забелязваше никого, освен нея. Той вдигна халбата си в безсрамна наздравица и отпи огромна глътка. Ах, добре. Колкото и слаб да е надзорът ви над вашите прислужнички, госпожо Тинсдейл, трябва да се каже, че поне бирата ви е силна. Господ да ги убие тия червени куртки. Изсъска Оливър. Ще ги намуша копелетата. Оливър, да не си посмял, само ще навредиш още повече на Лизи. Но, без, не виждаш ли? Виждам, че Лизи може сама да се грижи за себе си. А си направил нещо сега, а Лизи е излязла виновната. Но. Почакай, Оливър. Моля те. Оливър се поколеба, не беше способен да откаже каквото и да било на своята без. Не винаги. Добре, ще почакам. Обаче само да посмее пак да й пусне ръка. Без да бърза, Джон свали крака си от стола насреща. Нямаше нищо подозрително, но все пак беше добре да си освободи пътя, ако стане нужда да действа бързо. В спречкването между лейтенанта и мис Лизи имаше нещо повече от обикновен спор относно бременността на слугинята. То прозираше под повърхността на думите им като светкавица, проблясваща иззад облаците. Кръчмарката, прехапала устната си, пронизваше лейтенанта с яростен поглед, борейки се с изкушението да предизвика ожесточена размяна на ругатни и обиди. Той стоеше насреща й, разкривил хубавото си лице в подигравателна безсрамна усмивка, която Джон на драго сърце би изтрил с замах. Лейтенантът се изправи бавно и грациозно. Лизи предизвикателно не мръдна от мястото си. Това беше грешка. Той я хвана над лакътя и я притегли към себе си за една груба оскърбителна целувка. Миг по-късно лейтенантът отскочи назад, събаряйки стола си, с ококорени от гняв очи. Какво? По дяволите? Кучка нахална,
Виж какво направи. Посетителите на кръчмата като един източиха ши и да видят. Джон изхълца, борейки се с желанието да се разсмее. Мис Лизи бе успяла да излее цяла чаша бира в скута на мъжа, без дори да размърда особено силно масата или да излее, макар и капчица от добре напълнената халба на Джон. Панталоните на лейтенанта, толкова елегантни допреди малко, сега бяха потъмнели и измокрени с бира, все едно беше напикан 2-годишен мълчуган. Ламбер изгледа Лизи с стиснати юмруци, блъскайки се в стола, който внезапно се изпречи на пътя му. С един замах той освободи крака си и изрита досадната мебел в огъня. Лизи не помръдваше от място, но Джон полека се изправи. След като хвърли тревожен поглед към началника си, сержантът извади стола от огъня и се отдръпна назад извън поле сражението. Редникът се намръщи ужасено и го последва. Кой знае колко щяха да стоят така. Джон се надяваше да е достатъчно дълго. Лейтенантът пристъпи напред, явно решен да поиска удовлетворение заради обидата. Разочароваш ме, любов моя, каза Джон, отмествайки Лизи от пътя на лейтенанта, в резултат на което тя се озова в неговите ръце. Ти обеща да запазиш всичките си целувки само за мене. Какво? Извърна се Лизи в опит да се защити от новата атака. С стратегическа смяна на хватката Джон успя да заклещи ръцете и да я привлече плътно до себе си, за да застане между нея и Ламбер. И да може да погледне това красиво лице. Дори такава, споразовели от ярост, гузи и с очи, в които блестяха диви пламъци, Лизи представляваше едно опасно изкушение. Джон си пое дълбоко дъх. Не просто изкушаваща, Лизи Тинсдейл бе направо неустойма. Ламбер и цялата кръчма около него отстъпиха в периферията на съзнанието му. Той наведе глава. Щеше да бъде глупаво да я целуне. Едно беше да я издърпа от пътя на Ламбер, а съвсем друго да претендира за това, което Ламбер се бе опитал да открадне само преди миг. Не бива да я целува. Не бива да я целува. Целуния, глупако. Джон трепна. Би се заклел, че някой прошепна тези думи в ухото му. Наблизо нямаше никой, който би се опитал да го направи. Широко отворени сини очи, втренчени в неговите. Устните на Лизи се разтвориха. Тялото й се отпусна в ръцете му, докато той я притискаше още по-силно към себе си. Можеше да долови бързото вдигане и спускане на гърдите й, притиснати до неговите. Тези красиви разкошни гърди, които толкова го изкушаваха. Красиви гърди. Целуния. И тъй като не бе в състояние да се въздържи, Джон затвори очи, сведе глава и я целуна там пред всички, пред Бога, разярение лейтенант и ококорения, захилен Томас Гейнс. Две, ръцете му бяха силни, устните твърди и настойчиви и Лизи, която в някакъв глупав порив бе вдигнала ръка да го удари, усети как заравя пръсти в косата му. Кръчмата, зяпналите посетители, дори разяреното лице на лейтенанта, всичко се изпари от съзнанието й. Ето какво било да те целунат истински. Гореща вълна, объркване и под всичко това един смущаващ купнеж, който заплашваше да прати всякакви останки от здравие и разум право в комина на догнището. Лизи изстена, протестирайки, и се заизвива в ръцете му, като се мъчеше да го отблъсне. Той отстъпи по-лесно, отколкото бе очаквала. Когато се отдръпна, тя се олюля край него, останала без опора, замаяна и изчервена от гняв и срам. Старият Томас хлъцна. Някой в залата зад нея се изсмя на глас. Вместо да я пусне, нахалникът я държеше здраво, но вече насочи вниманието си към Ламбер. Съжалявам, лейтенанте. Забирате, искам да кажа. Той пусна хитра съучастническа усмивка, сякаш на света нямаше нищо по-обикновено от това, човек да залее с чаша бира гащите на някой офицер на негово величество. Няма да се извинявам за целувката. И се усмихна още по-широко. Сигурен съм, че разбирате. За миг Лизи помисли, че Ламбер ще скочи през масата и ще сграбчи мъжа право за гърлото. Вместо това обаче той грабна на металото и го метна на раменете си. Хората му стояха отстрани като вързани кучета, онемели от възмущение, че един прост колонист е надвил началника им, и с явната надежда, че ще им бъде позволено да му дадат някой и друг урок по добро държание. Ламбер сякаш бе забравил за тях. Гневният му поглед бе втренчен в противника, лицето му бе застинало, сковано от ярост. Ако бях на ваше място, изсъска той, щях да намеря уместен повод да си тръгна от тук още преди да се е съмнало. Заплахата бе несъмнена. Той кимна към Лизи, но в жеста му нямаше и капка дружелюбие. Госпожо Тинсдейл.
Лейтенанте, отвърна Лизи, без да си даде труда да направи реверанс. Наистина ми се иска да не беше изсипал тая бира върху лейтенанта, Оливър. Трябваше, без. Нали не очакваш от мене да стоя безучастен, докато онова псе мляскаше нашата Лизи? Не. Разбира се, че не. Те са истински животни. Навлечи им червената куртка и вече си мислят, че са господ. Само че. Без сви вежди, явно загрижена. Само че какво, без. Настоя Оливър, когато тя не довърши думите си. Само че сега той ще мисли, че Лизи го е направила и няма да й прости, че го е изложила пред всички. Оливър прогони тази мисъл със свиване на рамене. Трябваше да полея и другия обаче, измърмори той ядосен. Трябваше и него, само че Лизи ми беше застанала на пътя. Хайде стига вече. Всеки глупак ще забележи, че той отвличаше лейтенанта, отклоняваше вниманието му от Лизи. Така ли беше наистина? По-спокоен щях да бъда, ако просто беше застрелил онзи и всичко да се свърши, обаче да целува така нашата Лизи. И ти беше там, а на всичко отгоре го и подкокоросваше. Та на оня проклет мошенник това му хареса, без. Хареса му, казвам ти. Безсрамното му псе. Защо не? Лизи не възрази. Поне не протестира. Не е възразила. Щеше да го удари, по дяволите. Не мога да разбера какво я спря. Може би, защото нашата Лизи толкова много прилича на мене, дори когато се мъчи да го скрие, и защото той толкова много прилича на тебе. На мене. Ще ти кажа аз. О, не толкова красив и може би не толкова напорист, но въпреки това. Без. Да, любов моя. Оливър отвори уста, след това я затвори, после вдигна ръце в знак, че се предава. Ама че разпуснати са тия жени. Изпъшка той накрая. Просто не ги разбирам. Сватбата изгони почти всички посетители на кръчмата крал Джордж навън на студа, вътре останаха само най-заклетите. Студът и влагата бяха за предпочитане, ако случайно на лейтенанта му хрумнеше да се върне и да ги арестува всичките, невинни и виновни, защото са нарушили установение от краля ред, или защото са подпомогнали и улеснили престъпно нападение над офицер, или... Изобщо, за каквото и да е. Никой не беше абсолютно сигурен какво точно ще направи лейтенантът, затова нямаха желание да останат и да се уверят с очите си. Измъкнаха миячката на съдове от кухнята, за да изтрие разлятата бира и да подреди масите. Тя домъкна кофата и парцала, подсмърчайки и сунтейки като някаква отблъскваща мъченица, и мрачно се зае да изпълни поставената й задача. Лизи напълни отново халбите на останалите в кръчмата храбреци, но сдържано им разясни, че това е последният рунт и ако не си идат, когато си изпият бирата, особите им ще бъдат насилствено изхвърлени, независимо дали го желаят или не. И не си мислете, че няма да го направя. Прибави тя, хвърляйки яростни погледи наоколо. Всички до един се оттеглиха покорно към пейките и напитките си. Ако имаха някакви коментари относно току-що разигралите се събития, благоразумно понижаваха глас и мъдро се пазяха да не предизвикат гнева на стопанката с неблагоразумна забележка или неуместен смях. Единствено старият Томас като че ли изобщо не обърна внимание на заплашителния гняв на Лизи. Той отново зае мястото си край огъня с пламнали от вълнение очи. Ама че хубава работа стана. Старият сам Туистълтън ще позеленее от яд, че не е бил тука, заяви той. Какво, за такава дребна къвга? Очуди се Джон. А, не е точно така. Говоря за бирата, дето се изля върху него. И това, и как целунахте ми с Лизи, и тя как се разсърди. На Джон не му се видя особено интересно това, дето Лизи бе разсипала бирата върху чистичките панталони на лейтенанта, в края на краищата, неговата чаша си беше пълна. И със сигурност не съжаляваше, че я бе целунал. Искаше само да отвлече вниманието на лейтенанта, но несъмнено бе много приятно да я държи в ръцете си. А когато започна да я целува. Девойката не беше много опитна в целувките, но под леда, и то на съвсем малка дълбочина, се криеше истински огън. А че се била разсърдила. Джон се усмихна. Сигурно не искаш да кажеш, че тя обикновено е тиха и сдържана, нали, Гейнс? Томас обяви съгласието си с доволно изсунтяване. Ами, хичи не казвам, че нашата Лизи е послушно момиче. Винаги сме си я знаели, че е доста буйна. Още откак беше съвсем малка. То си е така, само дядо я гледаше, за него беше като зеницата на очите, както се казва, та чудно е, че не е все пак толкова вироглава, колкото можеше да бъде.
Ама аз не се смеех заради това. Ако седна да ви разказвам. Имаше обаче доста много други неща, които занимаваха Джон повече от старите сплетни и клюки. Лейтенантът често ли идва тук? Ами да. Достатъчно често, за да изнерви тия, дето спокойно си пият бирата. Хвърлил е око на нашата Лизи, така ми се вижда. Няма да прокопса много от тая работа. Тя е тук и не иска да чуе нито думичка повече от тебе, Томас Гейнс. Тази жена притежаваше дарбата да се нахвърля върху мъжете, и още как. Този път беше бясна. Джон дискретно отмести стола си малко по-надалеч, вън от обсега й. Тя подпря юмруци на кръста и се нахвърли върху злочестата си жертва. Ако си държиш езика зад зъбите, когато трябва, Томас Гейнс, няма да ти се случва да си навличаш толкова неприятности. Ама, Лизи. Нито дума повече. Джон се намеси смело. Госпожо Тинсдейл. Вие също. Прибави тя, обръщайки се рязко към него. И за в бъдеще ще съм ви благодарна, ако не се намесвате в неща, които не ви засягат. Джон ни отправи най-ослепителната си усмивка. Имате честната ми дума. Никак няма да се намесвам, независимо какво става. Макар че бих отбелязал, че вие разляхте бирата върху него. Не бях аз. Вие бяхте. Аз. Протестира смаяно Джон. От ученик не съм правил такива номера. Тя махна сърдито с ръка. Няма значение. След тази вечер лейтенантът сигурно не храни добри чувства към вас. Ако приемете съвета ми, по-добре е да си идете. Отивайте си там, на където сте се запътили, и повече не се връщайте. В такава нощ, във вятъра и дъжда, вие сте жестока жена, госпожо. Погледът ти стана суров. Аз съм здравомислеща жена, господине, а не жестока. Няма да е късно и утре след закуска. А ако не си отида? Това в края на краищата не е моя работа. Тя го изгледа подозрително, като че ли се опитваше да разбере докъде може да стигне, ако продължи да го предизвиква. Накрая явно реши да се въздържи. Изсумтя презрително и устните и се изкривиха в гримаса, но каза само. Ако си плащате и не причинявате повече неприятности. Аз ли? Вие ме наранихте. Няма да настоявам да си тръгвате. Тънките и черни вежди се навъсиха буреносно. Но ако стане пак някоя беля. Джон ни отправи най-топлата си усмивка. Тогава ще съм тук, за да ви помогна за втори път. И за трети, ако стане нужда. Училищни номера, а? Сумтеше възмутено Оливър. Ще му кажа аз на него едни номера. Оливър, да не си посмял? Само опитай някой номер и цял месец ще спиш в обора, не се шегувам. Но, без. Аз само. Един месец, Оливър Хардуик. И нито ден по-малко. Оливър се оттегли на любимото си място пред самия огън, като мърмореше възмутено и мяташе погледи към странника, който се бе опитал да целуне дъщеря му. Госпожа Тинсдейл си държеше на думата. Не предложи на гостите си нито капчица бира повече и им остави съвсем малко време да си допият. Тя обикаляше из залата, събираше халбите, празни или пълни, и ги тропваше на подноса, глуха дори за най-сърцераздирателните молби. Подканени по този начин, гостите и колебливо мятаха на рамо наметките си, нахлупваха шапките и изчезваха в нощта. Дори Томас Гейнс изпразни халбата си и се повлече навън в бурята. Накрая в залата остана само Джон. Имате забележителна дарба да опразвате кръчмата, подхвърли той, надигайки за наздравица почти празната си чаша. Лизи не му обърна внимание, проверявайки дали капаците на прозорците са затворени и зарезени и дали вратата е добре залостена. Дори да съзнаваше, че погледът му я следи, не го показваше по никакъв начин. След като раздруса за последен път вратата, жената, изглежда, не вярваше на никого, дори на себе си, тя взе свещта и се върна при огъня. Ще ви покажа стаята ви, каза тя безучастно, все едно той никога не се бе опитвал да я целуне. Хълцпед вече ви е затоплила леглото. Джон лениво се изправи на крака. Приятна мисъл, дори ако това е онази, дето чакала дете. Още преди час е отнесла там един мангал, сряза го Лизи. О, престори се на разочарован Джон. Мангал. Видя как мускулите около устата й се стегнаха, сякаш бе стиснала зъби, видя как гневна червенина изби през деликатната белота на кожата й. Господ знае защо му беше толкова приятно да дразни това красиво създание с строго лице. Може би защото тя му отвръщаше по подобаващ начин, което не можеше да се каже за повечето познати немужени.
Джон пресуши халбата си и я остави на масата, после, без да каже и дума повече, покорно излезе от кръчмата след домакинята си, последва я по тъмните криволичещи коридори и нагоре по стръмното стълбище. Тя го бе предупредила да внимава къде стъпва и имаше защо. Широките дъски на пода бяха изрядно остъргани и намазани с восък, но тъй като бяха стари и разкривени, се бяха нагънали в различни посоки и ако човек не беше предупреден, лесно можеше да се спъне. Тъмното дърво наоколо му попиваше светлината на свещта, която тя носеше. Течението накара пламъка да се залюлее и почти да угасне, хвърляйки причудливи сенки по стените. Цялата работа беше тъкмо като за хора с силно въображение. За двата века, откак съществуваше, ханът сигурно бе насъбрал немалко блуждаещи духове. Тази скърцаща и пълна с сенки пренаселена къща навярно би била чудесно място, където призраците да си устроят обиталище. Джон успя да каже само толкова, но сбърка. Какво? Призраци? Как ли пък не? Изфуча тя възмутено. Очите й обаче сякаш се разшириха и станаха по-тъмни в трепкащата светлина на свещта, а раменете й се стегнаха. Джон изви уста. Значи все пак има някакви приказки, каквито един добър ханджия никога няма да вземе да признава. Ами, нито един ли не се намира? Сигурен съм, че на подобно място ще има поне един-два призрака, дето дрънкат звериги и стенат, за да разнообразят нощите ми. Той измери с очи стройната й фигура, която го предшестваше с едно стъпало. Жалко, защото иначе не виждам никакви други развлечения. Тя спря така внезапно, че Джон едва не настъпи края на полата й и се обърна рязко към него. Дори слабият пламък на свещта не можеше да смекчи отвращението, което той видя изписано на лицето й. Струва ми се, че някой призрак ще се озове в леглото ви по-скоро, отколкото сте си го мислили, господин. Дидиан, ако не се лъжа, ви беше името, нали? Тя отмина утвърдителното му кимване. Положението на Хълтспет е достатъчно добро предупреждение за всяко момиче, което иначе би се полъгало по приятния ви вид и приказките ви. Няма нищо, каза Джон любезно. Тук наоколо има само една жена, която ме изкушава. Така ли? Гласът ти бе толкова леден, колкото и въздухът в коридора. Джон се задоволи да й се усмихне. Тя бе висока жена, но трите стъпала, които ги отдаляха един от друг, му даваха благоприятната възможност да оцени физическия чар, който преди всичко останало го бе привлякал към нея. Решително си заслужаваше да го оцени не само с гледане, и то колкото по-отблизо, толкова по-добре. Тя се обърна изведнъж и продължи нагоре по стълбите. Пред вратата на стаята му се поспря, като че ли премисляше нещо, а после се обърна право към него. Ще ви посъветвам да запазите това, което мислите, само за себе си, господин Гидиан. Всичко, което мислите. Това е почтен хан и аз съм почтена жена, чувате ли? Как няма да чуя, като викате така? Не викам. Свещта караше кожата й да блести в ярка руменина и хвърляше съблазнителни сенки под челюстта и по шията й. Джон се наведе към нея. Ако трябваше да ви целуна, щяхте само да шепнете. Тези думи я накараха да хлъцне. В такъв случай щях да пищя, рече тя, и щях да ви тикна тая свещ право на носа. Джон трепна. Това е доста силна защита. Не по-силна от това, което я е предизвикало. Устата й, меката, приканваща към целувки, уста, която толкова го изкушаваше, се изпъна в погнуса. Тя вдигна свещта и я насочи към лицето му. Джон отстъпи едно стъпало назад. Устните й се извиха доволно. Тя отвори широко вратата и отстъпи, пропускайки го да мине преди нея в стаята. Помещението бе по-широко и доста по-удобно, отколкото бе очаквал, макар и хладно. Високото легло с завеси заемаше дъното на стаята, една маса с сгъваем плот и обикновен стол бяха опрени до отсрещната стена, точно под закрития с капаци прозорец. Издутите му дисаги лежаха на стола. Край студената камина стояха един тапициран стол и боядисан параван. Дървата за огъня бяха сложени в камината, но самият огън не беше накладен. Друга свещ бе затъкната в свещника на масата близо до вратата. Без да пророни и дума, Лизи я запали, пъхна една клечка в пламъка й, а след това грациозно коленичи до камината и поднесе пламтящата клечка към подпалката под дървата. Миг по-късно ярки оранжеви пламъци лизнаха цепениците, пръщейки, когато стигаха до смолата в тях, и докато се разрастваха, ставаха все по-горещи и по-ярки.
Пламъците очертаваха профила й, изрязвайки правилната линия на носа и солидната, твърда, квадратна брадичка. Извивката на гърба и отпуснатите й рамене издаваха умора, но Джон долавяше, че освен дългите дни и усилената работа, които явно бяха нейна всекидневна участ, има още нещо, което й тежи. Лизи се изправи, преди той да успее отново да събуди гнева и със своите забележки. Ето там в умивалника е водата, протегна тя ръка, и тук има още дърва за огъня. Имате ли нужда от още нещо? Джон насмалко щеше да каже, че има нужда от нея, да му затопли леглото и да облегчи тъпата болка в слабините му, да му прави компания в студената тъмна нощ, в това безрадостно и забравено от Бога място. В края на краищата тя беше красива жена, независимо от суровия си характер. Но застиналото и мрачно лице не му позволи да добави нищо повече. Нищо. Не. Не тази вечер, каза той и се отдръпна от вратата, за да й направи път. Тогава лека нощ, отвърна тя, изправена и скована, както преди малко. Кимна му леко, взе си свещта и излезе от стаята, като затвори плътно вратата зад себе си, оставяйки Джон сам в студената, изпълнена със сенки, тишина. Лизи намери още сили в уморените си крака, за да се върне обратно в кръчмата. В залата нямаше никой, бе пълна само с разбутани столове и пейки, с малки лакви от бира по масите и по пода, колкото да се види, че все пак тук е имало хора. Празната халба на странника стоеше там, където я бе оставил. Сенките, извиращи от ъглите, пълзяха по вехтелия каменен пот, придавайки на мястото странно смачкан и тъжен вид. Чуваше се само слабото пропукване и съскане на гаснещия огън. Лизи бутна един стол на мястото му, след това премести една пейка, но по-бавно и с повече усилия. Спря, загледана в самотната халба, усещайки внезапно, че е уморена, май повече от всеки друг път. Хълцпет ще разчисти утре сутринта. Точно сега е ужасно изтощена, за да се грижи за каквото и да било. Вкопчи ръце в кръста си, изви гръбнак, разкърши болящите я мускули и осъзна, че не само е уморена, ами и гладна. Тази вечер не бе успяла да се нахрани, но все трябваше да има нещо останало из кухненските шкафове, дори да е само коричка вчерашен хляб. Тя се отпусна с стон, после взе изоставената халба и тръгна към кухнята. Дебелата Берта тък му приготвяше маята за утрешния хляб. Миячката Нида, наведена над огромния чебър с мръсни съдове, стържеше уморено последната тава от вечерята и подсмърчаше с вечно хремавия си нос. С кръв, дългокракият клепоух Мелес, който гонеше плъховете от килерите и оборите и все разбутваше огъня в огнището, се бе изтегнал на една страна под масата, скимтейки и потрепвайки в съня си. Ноктите му дращеха по излъскания камък, издавайки едно слабо чук, чук. Когато Лизи влезе, от тримата само Берта и Нида вдигнаха глави, но Нида веднага се върна към работата си, явно с намерението бързо да я довърши, за да иде да си легне. Берта сви вежди, забелязвайки как уморено пристъпва Лизи, но гърнето с маята отново привлече цялото й внимание. Тя го покри с чиста кърпа и го сложи в нишата, специално иззидана в стената на комина, където постоянната топлина от тухлите щеше да помогне на маята да втаса добре. Едва след като се бе погрижила за гърнето с мая, тя се върна към не толкова важните неща, като например, физическото състояние на работодателката й. Седни, рече троснато Берта, сочейки стола до масата. Имаш вид на мъртвец. Лизи пусна тежко халбата на масата и седна. Гладна съм. Има ли нещо останало от кокошките, дето ги пече? Или от супата? Нито крилце, нито капка, ама има хляб и ябълки. И малко сирене май. Готвачката хвърли остър поглед към Нида, после към Лизи и прибави колебливо. И пай с месо, дето го оставих за утре за закуска. По-скоро за среднощна закуска. Берта мислеше, че никой не знае за среднощните и набези в килера на кръчмата и също както дядо си преди това, Лизи предпочиташе да си затвори очите пред поредния изчезнал кейк с извара или точено с кайма. Берта беше по-скоро член на семейството, отколкото прислужница. В края на краищата след майка я бе отгледала тъкмо тази готвачка. Въпреки спазмите в празния стомах Лизи реши да се откаже от пая. Ябълка и хляб ще ми стигнат, реши тя. И масло, моля ти се. И чай, ако има гореща вода. Има колкото щеш, отсече Берта. Сега, след като бе подсигурила маята и среднощната си закуска, отново стана майчински снисходителна. Ще ти направи лайка, та да спиш добре. Чудесно! Колкото и да бе уморена, Лизи не смяташе,
че ще й бъде трудно да заспи, без значение какъв чай ще пие. Нида ми разправи, че пак си предизвикала оня лейтенант Ламбер, рече Берта, разбутвайки намусено захлупените съдинки с треви и подправки, като примижаваше под слабата светлина на огнището, за да прочете по-добре етикетите. Нида подсмъркна и тревожно изгледа през рамо господарката си. Лизи свира мене, напомнянето я раздразни. Той още повече ще вземе да буйства, ако го предизвикваш така. Човекът те иска и все повече се сърди, когато го отблъснеш. Искал ме. Иска да се възползва от мене. Лизи изправи гордо гърба си на стола, умората отстъпи пред внезапен прилив на гняв. Също както онзи войник искаше Хълц. Млъкна внезапно, защото усети, че Нида бе престанала да се плиска в помията и слушаше с наострени уши. Берта също го забеляза. Нида, изсъска тя, извръщайки се рязко към подчинената си. Изхвърли тая помия и върви да си лягаш. Търкаш едно и също нещо вече четвърт час. Мога да се закълна, че е мръсна, заоправдава се Нида. Не помниш ли, че прегори оная кокошка? Аз да съм прегорила кокошка? Тлъстото лице на Берта се обля в пурпур. Хайде, Нида, намеси се рязко Лизи, преди Берта да бе отприщила бента на красноречието си. Можеш утре да изтъркаш тази тава с пясък вън на двора. Нали чуми с Лизи? Озъби се Берта. Хайде. Нида отри лицето си, подсмъркна силно, мушна без нужда пръсти в чорлавите кичури бледо пепелява коса, провиснала по край лицето й, после вдигна тежкия чебър с помия и бавно излезе от кухнята. Жива мъка си е тая Нида, измърмори Берта, след като вратата, водеща към задния двор и градината, се затвори. Лапнала е по един от ония с червените куртки и каквото и да й разправят за Хълт спет, Нида не ще и да чуе. Мисли си, че оня ще се ожени за нея. Ха! Ама че глупачка! Берта впи взор във вратата, откъдето бе излязла миячката, сякаш гневът и можеше по някакъв начин да проникне там, където разумните думи не можеха. Казах ти, че грешиш, като я вземаш. Нямаше друга, изрече уморено Лизи. Берта отвори уста да протестира, после се вгледа внимателно в изражението на Лизи и изведнъж я затвори, обърна се и се зае да приготвя не до там сложното ястие. Ето ти маслото, отсече готвачката, слагайки пред Лизи малка глинена съдинка. Ето и хляба, и малко ябълки. Чаят обаче трябва още да поври. Има и още малко бира от вечерята и там в каната, прибави тя, машинално напълвайки халбата, която стоеше пред Лизи. Нещо друго ще искаш ли? Лизи поклати глава. Не, благодаря ти. Старата жена се поколеба, но Лизи добави твърдо. Иди си легни, Берта. Ще се видим утре сутрин. Берта кимна неуверено, измъкна от дълбините на шкафа увития в парцали пай с месо и като хвърли последен подозрителен поглед към Лизи, излезе с бавно клатушкане от кухнята. Когато тя си излезе, старата кухня стана като че ли по-голяма и по-празна, но Лизи бе благодарна за настъпилата тишина. Управляването на такъв голям хан и създаваше много грижи, за нея бяха ценни всички мигове, които успяваше да открадне за себе си, без значение колко е уморена или разтревожена. Облегна се на стола и се загледа в огъня, наслаждавайки се на топлината и на танцуващите оранжеви, червени и жълти пламъчета. Лизи отхапа от хляба, беше сух и по-скоро корав, затова взе халбата. Едва когато устните й докоснаха студения калаен ръб, тя си спомни, че това е чашата на онзи мъж, на Гидиан, а не нейната. Настръхна, но хлябът бе заседнал в гърлото й. Ако не пийнеше една глътка, щеше да се задави. Бирата се плъзна в гърлото й, щедра, пенлива и успокояваща. Задавянето премина, но сега устните й плъмтяха, а пръстите пареха, защото внезапно си бе дала сметка, че нейната ръка и уста се докосват до онези, до които се бяха докосвали и неговите. Лизи пусна долу халбата така рязко, че бирата се разплиска и направи малка лаквичка на масата. Тя изкриви с презрение стиснатите си устни и хвърли яростен поглед към оскърбителната чаша. Това беше глупаво. Още от десетия й рожден ден, когато дядо й бе сметнал, че е достатъчно голяма, за да чуе истината за родителите си, тя се бе научила бързо да се отърсва от всички глупави романтични мисли още преди да са пуснали корен. Беше хладнокръвна, разсъдителна жена и имаше отговорности. Нямаше да допусне някакъв зеленоок чужденец да промени това положение. Не можеше да си го позволи. Лизи бутна халбата и затвори очи. Беше уморена, това е. От седмици насам не бе спала както трябва.
Откакто Хълт спет с сълзи на очи и беше доверила в какво състояние е изпаднала. Лизи, притеснена, осъзна, че завижда на пълничката приятна прислужница, не за предстоящите затруднения, а за детето, което накрая щеше да роди. Нещо по-лошо, Лизи завиждаше за преживяването, за това, че е имала мъж, и то не някой от местните, които редовно пълнеха салона на кръчмата Крал Джордж. За себе си Лизи искаше някого като Джон Дидиън, колкото и глупаво да извучеше това. Някой изключителен мъж, с изкрив погледа и дяволита усмивка, и снежни, дълги, изискани ръце, които галеха бирената чаша така нежно, както биха галили гръдта на някоя жена. Някой, който щеше да я приметне на коня си и да я отнесе далеч от двора на хана, отвъд пустоща, в широкия и примамлив свят. В света, който познаваше само от прочетените книги, но който може би никога нямаше да има възможността да види. Лизи въздъхна и усети, че се е втренчила в бирената чаша на Джон Дидиън. Бавно и замислено придърпа халбата. Да докосне неговата чаша, да допре устни там, където се бяха допирали неговите. Тя вдигна халбата, усещайки тежестта и в ръцете си, проследи с върха на пръстите си простите й очертания. Металът, опрян в кожата й, бе приятно хладен. Почти успокояващ със своята простота. Тя отпи внимателно. Бирата се плъзна в гърлото и се оталожи в празния и стомах, разливайки из него подвижното сияние на топлината и успокоението. Сравнен с нея, хладният въздух в кухнята като че ли стана още по-хладен, а огънят – още по-примамващ. Лизи остави масата и простата си вечеря и седна на широката солидна пейка, която винаги стоеше от едната страна на огнището. Свивайки рамене, за да се предпази от студените сенки, които пълзяха зад гърба й, тя залюля халбата, която бе притиснала до гърдите си, и се загледа в припукващите главни. Вълните топлина от угасващия огън караха горящото дърво да се вие и танцува пред очите й, отвеждайки мислите й някъде далеч, в неизвестна посока. Ако не остави скоро тая проклета халба, ще я метна в огъня. Оливър изгледа заканително дъщеря си. Ръцете го сърбяха да сграбчи калайдисаната съдина. Тя си мисли за оня хубав господин Дидиън, каза Бес, след като бе заела наблюдателния си пост в най-отдалечения край на огнището, откъдето можеше да наблюдава как се мени изражението на лицето на дъщеря й. Мисли за... Той е колонист, Бес. Възкликна възмутено Оливър. Нали няма да позволиш на единствената ни дъщеря да си има работа с някой от тия? А той е гаден червея целуна, да му се не види? Да, потвърди Бес и се засмя. Не беше ли романтично? Дори и да му беше нужно малко да го подтикнат? Лизи просто е уморена, отвърна Оливър малко по-меко. Там е работата. Тя е достатъчно разумно момиче, за да се забърка с някое такова самонадеяно нищожество като него. Видя ли как прокарва пръста си под ръжката? Каза за мечта на Бес, без да обръща внимание на възмущението на любимия си. И аз понякога правех така, когато ти заминаваше. Представях си как ръката ти се обвива около чашата, спомнях си как поглеждаше, когато я вдигаше. Направих го за пръв път, когато ти се появи изневиделица в хана. Баща ми издърпа ушите, задето съм оставила яденето да изкипи, докато аз си представях какво ли ще е да те целуна. И тогава... Проклятие! Извика Оливър и скочи. Няма да слушам такива глупости, Бес. Ти и аз бяхме друго нещо, но сега говорим за нашата дъщеря. Да, потвърди Бес и се усмихна още повече. Толкова се радвам. Надявам се той да остане. А пък аз не се надявам, заяви Оливър, напускайки стаята с цялото разгневено величие на войник, който се хвърля в битка. И ако питат мене, той изобщо няма да остане. Ветрецът, породен от неговите движения, раздуха гаснещия огън, но така и не можа да откъсне дъщеря му от мислите й, нито пък да угаси замечтаната усмивка от лицето на любимата му. 3. Тук имате призраци, обърна се намусено Джон към Лизи, докато тя подреждаше пред него препълнения поднос с закуската. Девойката се поколеба не повече от секунда, преди да положи на масата чинийката с хляб. В канчето има чай. Ще донеса и бира, ако искате. Само. Джон хвана китката й. Цяла нощ имаше стонове и пъшкания, и безбожен шум. Не обърна внимание на чая, колкото и да му се искаше, или по-право, колкото и да му бе необходима горещата напитка, за да проясни главата си. Аз съм човек, който държи да си отспива добре, но, кълна се, вашите призраци този път се държаха безобразно.
Тук няма призраци, господин Гидиан, тросна се Лизи, макар съзнателно да отбягваше погледа му. Казах ви го вчера. Ако сте пили прекалено много бира и сте слушали прекалено дълго дивотиите на стария Томас, само вие сте си виновен. Не беше. Ще ме извините ли, и тя издърпа ръката си, имам много работа днес. Къде е момичето, което ме обслужваше вчера? Не ми казвайте, че е неразположена тази сутрин. Небрежната му забележка я вбеси. Добре. Беше си изпросила раздразнението, след като му бе пожелала вчера лека нощ. Искам друга стая, каза намръщено Джон, подемайки отново мисълта си, където да няма призраци. Не може. Тя преглътна думите си и бузите й пламнаха. Бе невероятно еротична гледка, така зачервена, с гарвановите си коси и алабастрово бяло лице. Това е Стархан, господин Гидиан. Която и стая да вземете, все нещо ще скърца и вятърът ще си намери пролука да се промъкне вътре. Може да е Стархан, но миналата вечер в стаята ми нямаше течение и дъските на пода не скърцаха и не трещяха повече от обикновено. Погледът му стана суров. Не, снощи имаше нещо друго и ако не са били призраци, значи някой си е правил шегички. Няма никакви шегички, отвърна Лизи, и никакви призраци. Подяволите! Каза Оливър. Ето я пак. Казвам ти, без, тая наша Лизи е най-храброто момиче на Божия свят, и това си е самата истина. Какво е направила сега, любов моя? Спокойно запита без, долитайки от кухнята, където бе отишла да провери как втасва хлябът на Берта. Каза, че не съществуваме. След като положихме толкова усилия през всичките тия години. Е, да. Проточи бе си подмина Оливър, за да види по-добре какво го смущава. Загрижената бръчица на челото изчезна, когато видя с кого разговаря дъщеря й. Наистина тя каза, че няма призраци. Нали не мислиш, че ще иска да го накара да си замине? По това време на годината, когато много малко хора отсядат по хановете, освен ако не са им препълнени джобовете като неговите, тя нямало да го изплаши. След всичките усилия, които положих, за да събудя това леке, а той просто взе да ме ругае. И нищо друго. Така ти се пада обаче. Ама, без. Никакво ама, без, господинчо. Знаеш какво мисля за тая работа. Ако искаш дъщеря ти да си умре стара мама заради твоите номерца, мога само да кажа, че първо трябва да се разправяш с мене. Тя хвърли суров предупредителен поглед на любимия си и отплува, за да провери какво прави прислужничката, която мажеше с восък подовете на горния етаж, оставяйки Оливър да се настани на обичайното си място на ръба на огнището, откъдето можеше зорко да наблюдава дъщеря си и капризния й гост. Ако не са били фокуси и не е имало призраци, как ще ми обясните данданията, която трябваше да изтърпя през нощта? Лизи изтръпна от режещата нотка в гласа на Джон Гидиан. Бе свикнала с раздразнителни гости, които се караха за сутрешния чай, но това далеч надминаваше обичайната свъдливост на незакусил човек. Впрочем това беше без значение. Лизи нямаше намерение да се вслушва в измислиците, на които самата тя упорито бе отказвала да повярва. Как ще го обясня ли? Малко повече бира и въображение, ето как. Такъв голям и силен мъж като вас едва ли вярва в призраци. Озъби се тя. Очите му се присвиха, мятайки искри. Разбира се, че вярвам в призраци. Баба ми е разказала всичко за тях още когато носех бебешки фустички. Лизи изхънка. Прелестна мисъл. Тя отстъпи три крачки назад, по-далеч от обсега му, и добави. Ако не ви харесва тук, предлагам ви да си идете. Още днес. Веднага след като свършите с закуската и си платите сметката. При последните думи Лизи се извърна рязко и излезе, смутена от внезапния си подтик да му разкаже всичко и да го помоли да остане въпреки това. Отдаде единствено на раздразнението си усещането, че някакъв студен вятър профучава съвсем не насън край нея. Напукна противния ситен дъждец и на въсеното небе, заситен от обилната закуска и от още по-щедрата халба бира, Джон се качи на коня си и потегли да изпълни последната и най-важна задача, с която го бе натоварил баща му, преди да умре. Но когато пое по пътя, посочен му от ханджийката, той осъзна, че не може да се отърве от мислите за разговора си с Лизи Тинсдейл, вместо да се съсредоточи върху това, което му предстоеше. Той не вярваше в призраци, но проклет да е, ако може да даде друго обяснение на непоносимата врява, която го бе събудила от дълбокия му сън.
и точно когато се бе настанил в най-удобното легло, което бе имал, откак напусна Америка. Не може някой да му е правил номера. Никой ханджия няма да рискува да изгони гост само заради някакво глупашко удоволствие да си поиграе с него, особено в това време на годината, когато пътниците са малцина и идват рядко. Джон тръсна глава и престана да се занимава с проблема. Понеже не смяташе да остава дълго тук, това нещо наистина нямаше никакво значение, колкото и досадно да беше. Задълженията, с които го бе натоварил баща му, трябваше да бъдат изпълнени, колкото може по-скоро, и тогава той щеше да бъде свободен да се върне у дома и завинаги да остави зад гърба си тази противна английска влага. Джон провери дали писмото още си е в най-дълбоко скрития вътрешен джоб на дрехата му, както бе правил поне 50 пъти през последните няколко месеца. Пътят от Америка до Англия и до Йоркшир, за да се срещне с Фредерик Джеймс Карлтън, лорд Малоран, бе дълъг, но Джон бе обещал на баща си да го стори. Само заради това бе тръгнал на път и би го направил, дори да трябваше да измине двойно по-голямо разстояние и без никаква крайна полза. Но в крайна сметка полза имаше, и то голяма. Той се запозна с английските адвокати и банкери на баща си. Сега имаше солидни връзки в Лондон, търговци, на които знаеше, че може да се довери, щяха да движат търговията му с тютюн от неговата ферма в Вирджиния и да пласират захарта от малката плантация в Ямайка, която бе наследил от майка си. Беше се запознал и с други търговци, солидни и с добра репутация, които можеха да му доставят стоки, липсващи в колониите, на по-добри цени, отколкото досега му бяха предлагани. Когато свършеше работата си с лорд Малоран, можеше да се върне във Вирджиния и да се отърве веднъж завинаги от досадния дъжд в тази противна Англия. При тази мисъл Джон вдигна поглед към небето, от което не преставаше да ръми, загърна се по-плътно с наметалото и пришпори коня да тръгне малко по-бързо. Нищо чудно, че баща му е напуснал това място преди толкова години. Щеше му се да се стопли и да се изсуши. Малоран Хол бе точно там, където бяха казали ханджийката и баща му. Ако от разказите на баща му можеха да се вадят някакви заключения, то почти нищо не се бе променило през изминалите 50-ина години, откак баща му бе хвърлил последен поглед към тези стени. Самата господарска къща представляваше солидна стара постройка, може би още от времената на Уилям и Мери. Следващите поколения бяха прибавили по нещо към нея, докато в края на краищата къщата не бе погълнала изцяло окосената ливада и изрядно поддържаните градини около себе си. През лятото дърветата смекчаваха резките очертания на тясната долина, в която бе разположена къщата, но нищо не можеше да придаде малко по-човечен вид на негостоприемното тресавище зад нея. Малоран Хол бе странно петно на сред йоркширските тресавища и изглеждаше също толкова влажен и отблъскващ, като тях. След като се огледа за последен път, Джон пришпори коня си. Никакви прислужници не изтичаха насреща му, когато влезе през портата, нарочно не бе пратил известие за посещението си, така че омота юздите около един стълб и тръгна по стълбите към широката входна врата. Звънтенето на масивното медно чукче отекна дълбоко дебелите каменни и тухлени стени на къщата и отлетя, понижено от ветреца. Едва след няколко минути той долови звук от стъпки. Вратата се отвори точно толкова, колкото през нея да се покаже на чумерен нисък мъж, приличен на жаба, стиснал с една ръка дръжката, като че ли готов да затръшне вратата в лицето на посетителя. «Да, господине!» «Дойдох да се срещна с лорд Малоран», каза хладно Джон. Ноздрите на човека се разшириха, сякаш бе подушил нещо нередно в колониалния акцент на Джон. «Страхувам се, че негова светлост отсъства», отвърна той също така хладно и понечи да затвори вратата прел Джон. Джон мушна върха на ботуша си в процепа. «Кажете на негова светлост, че племенникът му Джон Франсис Карлтън е тук и моли да бъде прият». Човекът трепна като от внезапен удар. «Джон Карлтън, синът на мастър Уилям». Точно така, Джон мина покрай него и влезе в вестибюла. Мъжът бе прекалено смаян, за да направи каквото и да било. «Ще почакам тук, в чакалнята, нали може?» каза Джон, посочвайки една малка стая в страни от широкия вестибюл. «Не приличате на мастър Уилям», отбеляза подозрително човечецът до вратата. Той не направи усилие да се помръдне, да затвори вратата или дори устата си. Джон свали шапката си и му я подаде. «Вие ли сте Чарлз?» «Да, господине».
Тънките жабешки устни рязко залепнаха една към друга, а дебелите посивели вежди се сключиха въпросително. Откъде знаете? Баща ми говореше за вас. Не беше сигурен дали още сте тук. Уилям Карлтън всъщност се кълнеше, че този човек навярно отдавна е умрял, разяден от лошотия и редовния разврат. Джон обаче го премълча. Говорил е за мене. Дясната вежда на стареца отскочи два пръста нагоре, той изкриви уста в недоумение. Явно не смяташе за особена чест да бъде споменаван от изпадналия в немилост по-млад син, макар това изпадане да се бе случило преди повече от половин век. Наистина, как е мастър Уилям? Той почина. Веждата се спусна надолу, като че ли в успокоение. Съжалявам да го чуя, господине. Наистина. Джон извади писмото, което толкова дълго бе пазил, и го подаде на економа. Лорд Малоран ще иска да види това. После ще поиска да види и мене. Веждите на Чарлз не реагираха на надменно изказаното съждение, но той все пак неуверено покани с жест Джон да влезе в чакалнята, а после също така неуверено изчезна някъде във вътрешността на къщата, отнасяйки със себе си писмото. Чакалнята бе малка, украсена явно още от предишното поколение. Баба му често седяла тук, както разказваше баща му. Седяла и шила, и гледала навън през прозореца, понякога цели часове. Джон отиде до прозореца и погледна навън. Точно отпред се простираха поляната и спретнатите бивши градини, но това, което веднага привличаше и задържаше окото, бяха тресавищата отвъд тях. Тресавищата, тъмно кафяви под ветровитото небе, и пътят, който водеше към тях, надалеч от Малоран Хол и студената тясна долина, в която се бяха сгушили. Хълт с петна и накрая се появи, малко бледа и отпаднала, но загрижена за задълженията си. Тъй като се безпокоеше за състоянието на девойката, Лизи реши да я прати в кръчмата, а самата тя да почисти стаята на единствения пътник, настанен в хана. Би постъпила по същия начин и преди, както когато нямаше достатъчно работна ръка. Но в мига, когато затвори зад себе си вратата на стаята на Джон Дидиън, Лизи знаеше, че лъже, по-скоро себе си, отколкото Хълтспет. Съзнателно бе търсила възможност да надникне и да рови там, където няма работа. Мъжът се бе оплакал, че е прекарал неспокойна нощ, но нейната с нищо не бе по-добра. Въпреки умората тя бе лежала будна часове наред, взирайки се в тъмното, вглъбена в спомени, а след това, когато най-накрая бе заспала, сънува един висок кестеняв мъж с морско-зелени очи и красиви ръце, и греховна чувствена усмивка. За свое разочарование тя разбра, че в дисагите му няма нищо, което да си струва ровенето. Писмата до лондонските търговци показваха, че мъжът е от Вирджиния, но Лизи бе разбрала, че е колонист още в първия миг, когато той отвори уста. Нямаше нищо необикновено и в приборите му за бръснене, нито в малката пътна чанта с извезен монограм, която съдържаше хартия, мастило и няколко грубо подострени пера. Поне така и се стори. Никога преди не се бе ровила в багажа на някой гост. Ядосана на себе си, Лизи затвори чантата и я върна на място, после се зае да изгребва пепелта от снощния огън и да кладе нов, който да е готов за завръщането му. При положение, че остане още една нощ. Тя бе показала съвсем ясно, че иска да го отпрати, но той просто беше казал, че не иска нещо кой знае какво за вечеря, само малко варено овнешко. Или печено овнешко. Или пайс овнешко. Нямало да яде нищо друго, освен овнешко, така бе заявил, и то със смях, а тя толкова се бе ядосала, като усети как сърцето й се разтоптява лудо от този звук, че не бе чула нищо друго. Не оправи леглото така, както трябва. Ако Хълтспет или Моли бяха си оставили ръцете така, тя щеше непременно да ги нахока и да ги накара да започнат от начало. Но в длъбнатината във възглавницата, където бе почивала главата му, и слабият аромат от отметнатите чершафи се съюзиха, за да я развълнуват, напомняйки за присъствието му. Тя удари едната възглавница в таблата на леглото, силно, за да я бухне, както уверяваше сама себе си, после я хвърли на леглото и грабна другата. Отстъпи назад, за да удари възглавницата в таблата още по-силно от първата. Лизи. Лизи замръзна. По-нежно от шепот, примесено с съжаление и купнеш. Малката ми Лизи. Лизи стисна още по-здраво възглавницата. Обърна се, търсейки да види кой говори. В стаята нямаше никой, освен нея. И не бе имало. Върви си. Извика тя яростно с стиснати зъби. Който и да си. Каквото и да си, махай се. Защо не опиташ, моя Лизи?
Просто повярвай поне малко. Това е. Само веднъж. Така настойчиво. Гласът бе все така настоятелен и вълнуващ, събуждаше мислите и чувствата, които тя бе заровила дълбоко в себе си, за да не я наранят. Лизи отстъпи крачка назад и удари възглавницата в таблата на леглото така силно, че раздруса тежката рамка. Не. Просто опитай и ще видиш. Повярвай ми. Думите се носеха в спокойния студен въздух като екот от далечни църковни камбани, ясни като кристал и много по-крехки от него. Аз. Повярвай ми. Толкова тихо, че сякаш си го бе измислила. Лизи бухна силно възглавницата си умрук и я тръщна на леглото до другата. Всичко беше само въображение. Няма призраци. Няма никакъв мек глас, никога не е имало, нито когато беше малко момиченце и плачеше, докато се унесе в сън, викайки майка си, която бе избрала да изчезне преди толкова години, оставяйки я оплашена и самотна. Цял живот Лизи бе живяла с това, макар понякога, в мигове като днешния, гласът да идваше при нея, когато бе отпаднала, уморена и раздразнителна, смутена от неща, които не можеше да назове с никакво име и не успяваше да разбере. Стари купнежи и изгубени спомени, това е всичко, казваше си ядосана Лизи. Нищо повече. Нищо истинско. Лизи стисна челюсти и метна покривката върху леглото. Дръпна силно ъглите, приглади я отгоре-отгоре с ръка и всичко бе готово. Събра си бързо принадлежностите и се обърна да види дали не е оставила или забравила нещо. Дисагите бяха отворени, а той ги беше оставил затворени. Тя побърза да поправи грешката си, изчервена от внезапно нахлулата в нея потребност да бърза, да избяга от тук колкото може по-скоро. Готово. Той няма да разбере. Тя, разбира се, никога няма да му каже. Едва по-късно, когато бе затворила вратата зад себе си и бе отишла да се разправя с един от местните търговци за невъобразимо голямата сметка за свещи, Лизи си спомни, че всички писма в дисагите на Джон Дидиан бяха адресирани до господин Джон Франсис Карлтън, Esquire, или бяха подписани с това име. Карлтън. Името, което дядо я бе учил да ненавижда още от люлка. Звезда, звезда, звезда. Мъжът, застанал в дъното на малката елегантна стая, разкрачен из гръд към камината, можеше да бъде баща му. Приближавайки се към него, Джон различаваше все повече неща. Същият ръст, същите широки тежки рамене и дълги мускулести крака. Лицето бе същото. Рязко очертано, с масивна челюст и изпъкнали скули, с груб орлов нос, чието линии 70-те години живот на Божия свят не бяха успели да смекчат. Това бе лицето на баща му и не бе неговото. Джон поздрави Чичо си с най-изящния си поклон. Жестът бе безпогрешен и в дадените обстоятелства безкрайно подигравателен. Милорд. Лорд Малоран с мръщи вежди. Наследил си надменността на баща си, дори да нямаш неговите черти. Майка ми винаги е твърдяла, че нейната кърма ме е спасила от носа и брадичката на рода Малоран. По лицето на Малоран изби червенина, той се обърна и протегна ръце към огъня. Тя е била колонистка, както разбирам. Беше родена в колониите, да, във Вирджиния. Както и вие. Така е. Чичо му побутна с мъшата една цепеница, която разпръсна рояк искри, после бавно остави железния прибор на страна и се обърна към Джон. Вярно ли е това, което каза Чарлз? Брат ми наистина ли е починал? Твърдата сива, небръсната от няколко дни, брада правеше челюстта му да изглежда като изсечена от гранит. Миналата година през юни. Погребахме го редом с майка ми. Дори след толкова време още не можеше да говори спокойно за смъртта на баща си. Малоран грабна писмото на Джон от полицата на догнището и сърдито го размаха пред очите му. Тогава какво означава това проклето писмо, което ми е написал? Как е възможно? Според мен значението му е съвсем ясно, пресече го студено Джон. Имотите се наследяват по определен ред. Поради това сега, когато баща ми е покойник, аз наследявам вашата титла и вашите имоти. А как баща ми е успял да стане собственик на вашите притежания във Вирджиния? Джон свира мене. Смятам, че купуването и продаването на ипотеки и записи е доста обикновено нещо. Дори и той направи малък подигравателен поклон в колониите. Но вашата собственост е била лошо стопанисвана и обременена с тежки дългове. От момента, когато първите части от нея са преминали в ръцете му преди почти 40 години, баща ми правеше всичко, за да си върне вложените в земята пари, а после използва печалбата, за да откупи останалата част.
Джон вдигна очи, за да срещне смразяващия поглед на Чичо си, после започна да изучава стаята с пресилено любопитство. Поддържането на подобно жилище навярно поглъща доста много средства. Малоран смачка писмото, пръстите му се заровиха в хартията, сякаш искаше на нейно място да е шията на Джон. Баща ти ли ме лиши от правото да ползвам имотите си във Вирджиния? Баща ти? Думата прозвуча като изплющяване на камшик. Погледът на Джон пропълзя обратно по лицето на Чичо му. Присви очи. Точно така. Баща ми. Вашият брат, ако случайно сте забравили тази подробност. Той ли ме е предал? Не бих го нарекал предателство. Тъкмо вие сте го изгонили от семейния му дом преди толкова години. Аз. Горната устна на Малоран се вдигна презрително. Не съм го гонил. Той отиде в изгнание с подвита опашка като бито куче. Не заслужаваше нищо по-добро. Джон се насили да остане спокоен. Тя трябваше да се омъжи за мене, продължи Чичо му. За мене. Но той и направи дете и после имаше нахалството да ми се изсмее в лицето, когато ми го съобщи. Както ви е казал, те са се обичали, докато вие сте искали да се ожените за нея само заради парите й. Тя е трябвало да наследи парите и имотите на баща си след смъртта му. Джон сякаш виждаше баща си, взриян в огъня, потънал в спомени, докато разказва историята за първата жена, която бе обичал и изгубил, и за съдбовната кавга, дошла след това. Семействата ни бяха уредили този брак, продължаваше Чичо му. Очите му излъчваха гняв, който повече от 50 години не бе отихнал, а напротив, само се бе разраствал. Нищо друго нямаше значение. Земите на нейното семейство граничеха с нашите. Тя беше единствено дете, а аз най-големият син. Какво можеше да й предложи баща ти? Нищо. Докато аз. Аз можех да й дам титла, уважаван дом. Не и любов, прекъсна го Джон. Това бяха думи на баща му, не бяха негови, това бе бремето на баща му, тежащо върху неговия гръб. Любов. Баща ти бил и дал любов. Много добро е видяла тя или онова тяхно копеле. Можеше да бъде и така, ако тя не се бе обесила точно след раждането на момчето. Устата на Малоран се изкриви в язвителна гримаса. Винаги е била глупачка. Красива глупачка, така си е, но глупачка в края на краищата. Отказа да се омъжи за мене заради любовта си, отказа и да се омъжи за баща ти от срам. И какво я постигна в края на краищата, освен нещастие и ранна смърт? На този въпрос нямаше отговор. Поне Джон не можеше да намери. Лицето на стареца се изопна, стана сурово, очите му се свиха така, че заприличаха на цепнатини. Затова ли баща ти ми взе земята? Заради една кучка с дентелени фусти, умряла преди 50 години? Джон вдигна рамене. Отчасти, предполагам. Отчасти, за да ви отмъсти заради себе си. И отчасти, защото земите бяха добри и той ги искаше. Той искал. Джон бе подготвен и успя да си наложи да не отговаря на надменността, прозираща в тази дума. Баща му го бе предупреждавал години наред, докато се бе освобождавал от старата си вина и грижливо обмислените си планове за възмездие. Във всеки случай, продължи спокойно Джон, той купи земите ви на добра цена, научи ме как да ги стопанисвам, после ме определи за техен наследник след смъртта му. Вие вече нямате нищо, за какво сте се загрижили сега? Малоран не обърна внимание на въпроса. Измерваше Джон с враждебен поглед, който най-накрая се спря на изкалените токове на ботушите му, а после бавно се върна нагоре, за да срещне очите му. Баща ти е мъртъв. Ти имаш земи, земи, които някога бяха мои. Тук няма нищо за тебе и въпреки това още стоиш като някой наперен петел. Старецът присви очи. Не си дошъл само да ми съобщиш за смъртта на баща си, нали? Не, нито, за да донеса писмото, въпреки че той ме натовари с тази задача преди смъртта си. Джон бавно поедъх. Точно заради това бе дошъл от толкова далече. Затова и за още нещо. Тук съм, за да поискам онова, което ще бъде мое след смъртта ви, изрече той. Този дом, тези земи. Вашето име. Главата на Малоран подскочи като от внезапен удар. Моето име. Джон посрещна с дълбоко хладнокръвие разярения поглед на Чичо си. При други обстоятелства би се позабавлявал с словесния двубой, би му харесало да подразни човек, когато няма причина да харесва. Но това не му допадаше. Англия не бе неговата страна, Малоран Хол не беше неговият дом.
И ако не беше обещанието, за което баща му бе настоял, той щеше с радост да си остане във Вирджиния и да остави английската корона да вземе всичко това тук. Точно така, отвърна Джон. Вашето име. Малоран Хол. Наследствените земи. Всичко. Баща ти те е насъскал да поискаш всичко това, нали? Избухна Малоран, почервенял, едва сдържайки яростта си. Джон се усмихна, усмивката му бе крайно неприятна и предпочете да замълчи. От гърлото на Малоран изскочи задавен гневен вик. С изпъкнали от ярост очи той грабна желязната маша от поставката край огъня и я размаха пред лицето на Джон. Вън! Махай се, проклето сополиво ухилено копеле! Вън! Вратите на Малоран Хол се затръшнаха завинаги след него. Джон си пое дълбоко дъх, благодарен за чистия въздух, нахлупи тривърхата шапка и ях на коня си. Подкара го обратно към пътя, откъдето бе дошъл, без нито веднъж да се обърне назад. Оставаше още една задача. Само една. И след това най-сетне щеше да остави всичко в ръцете на адвокатите си, да си отиде у дома и веднъж завинаги да се отърве от тази Англия и от нейния ужасен, неспирно ръмящ дъждец. Дълго след като племенникът му си бе отишъл, Малоран седеше край бюрото си, смръщил чело и загледан в сивите облаци, които слизаха все по-ниско, и в неспирния ръмеж, който се превръщаше в студен пороен дъжд. Трепна, когато икономът влезе с сноп свещи в ръка, за да освети стаята и да прогони тъмнината и все по-засилващия се студ. Чарлз, каза Малоран, изправяйки се, изпрати съобщение до лейтенант Ламбер. Кажи му, че искам да го видя. Тук. Колкото може по-скоро, и дори още по-бързо. Чарлз изгледа господаря си внимателно, навик, придобит от дългогодишната служба при него. Но каквито и да бяха съмненията му, той ги запази за себе си. Да, ваша светлост, бе отговорът. Ще заповядате ли нещо друго? Не, нищо друго, Малоран се замисли намръщен. Поне за сега, добави той по-меко след още миг размисъл. 4. Проклети да бъдат дъждът, студът, ситният ръмеж и влагата. Проклети да бъдат всички лица на мизерията, повечето от които като че ли вечно присъщи на тази прогизнала английска провинция. Джон потъна още по-дълбоко в седлото си и се втренчи в пътя пред коня. Бяха нарекли това път по-скоро от учтивост, отколкото като потвърждение на някаква истина. По-точно щеше да бъде да се каже калище, обградено от мрачни сиви местности, в които тресавищата бяха единственото разнообразие. Във Вирджиния имаше по-хубави пътища, но никой здравомислещ вирджинец не би се хвалил с пътищата си, освен ако не иска да изтъкне колко по-лоши са от пътищата навсякъде другаде по света. Конят му, изтощен от непрекъснатото затъване в кълта, се подхлъзна и за малко не падна на колене. Дъждовната вода от периферията на шапката се изля на челото на Джон, потече в яката на металото и пропълзя по гърба му. Той изруга. Конят изпръхтя, подскочи, залитна и едва не го хвърли с главата надолу в кълта. Всичко това беше заради Уилям Джозеф Себастиан Рандел, който, ако имаше поне капка уважение към който и да било себе подобен, би си стоял у дома, вместо да препуска насам натам из околността, заед с кой знае какви идиотщини. И понеже господин Рандал не бе проявил любезността да си седи у дома, на него сега му се падаше да седи тук най-малкото още една седмица в това противно време и в тази противна, забравена от Бога, Йоркширска провинция, за да чака връщането на Рандал. Джон си пожела поне в килерите на хана крал Джордж да има провизии, които да облегчат неговия принудително удължен престой. Ужасно неприятно щеше да му бъде да изкара в чакане още една седмица само на вода, освен ако в избата на госпожа Тинсдейл не се намери нещо по-силно от бирата, което да го възнагради за понесените страдания. Особено щом шансовете тя да прояви и друг вид грижи за неговото състояние бяха нищожни. Но пък, от друга страна, човек никога не престава да се надява. Дори когато е премръзнал, измокрен и гладен. Ако си напъхаш носа там, където не трябва, лошото след това е, че не можеш да изобличиш открито виновника. Когато Джон Франсис Карлтън, не Гидиан, скочи от коня си пред хана и поиска вечеря, Лизи беше в извънредно лошо настроение. То стана още по-лошо от това, че изкалените му ботуши и капещото на метало направиха на нищо подовете, които още от сутринта бяха подобаващо намазани с восък. Проклет дъжд! Подхвърли той, тупайки с крака, като отпращаше на всички посоки кал и мокри пръски. В колониите не валили? Отзова се хладно Лизи.
Тя тък му наглеждаше работата на прислугата, бе накарала Моли да лъсне отново някои медни съдове, пропуснати при почистването на общия салон, и точно сега нямаше нерви да изтърпи и най-малък шум, дори да е вдигнат от единствения гост в хана. Вали, но не така. По цял ден. Не тече във врата, не се излива в готушите, изсунтя той. На човек може да му прогният дробовете от влага след една такава седмица. Той дръпна шапката от главата си и този жест изплиска шепи вода върху калните следи, оставени от ботушите му. Хълцпет, вземи шапката и на металото на господина, изсуши ги и ги изчеткай хубаво, нареди Лизи, едва сдържайки се да не избухне. И изпрати Адам в стаята на господин, за малко да изрече истинското му име, на господин Дидиан да му помогне да си свали ботушите. И пратете момчето, освен това да донесе бутилка вино, извика Карлтън след забързаната Хълцпет. Хубаво вино, бургундско, не оная помия от кръчмата. По. Ще ви дам да разберете. Разбрал съм всичко, което ми трябва, за вашите вина, госпожо Тинсдейл, подхвърли той в отговор, и няма да пие нищо, което не ми се поднесе, както му е редът, в бутилка и с запушалка. Лизи изфуча. Мъжете никога не са доволни, когато коремът им е празен и гърлото сухо, но да обижда така избата на крал Джордж, това вече беше прекалено. Добре, рече тя, преглъщайки гордостта си, докато в същото време подмраполи, за да не ги натопи в оставените от него кални лакви. Вечерята ви ще бъде готова, когато и вие бъдете готов. Ето тук, и тя посочи с глава общия салон. Чудесно, измърмори той в отговор. Значи половин час, не повече. И без да дочака утвърдителен отговор, Джон тръгна към стаята си, оставяйки кални следи по пода. Лизи се загледа след него, разкъсвана между обидата и все по-затвърждаващото се дълбоко в нея убеждение, че дори измокрен до кости от дъжда и в лошо настроение, Джон Карлтън си оставаше много хубав мъж. Красивата външност обаче не беше достатъчна, за да извини грубото му държание и след малко той сам щеше да се убеди в това. След половин час общият салон ще бъде все така недоизчистен и единственото готово ядене ще бъде вареното овнешко, което Берта бе сготвила за прислужничките и конярите. Един заинтересован ханджия би осигурил отделна стая за единствения настанил се в хана му гост и би го осведомил за кулинарните ограничения, които ранният час налага в селски хан от рода на крал Джордж. Лизи обаче не я беше грижа. Имаше си по-важна работа, като например, да подкани Моли да побърза с почистването и да каже на Берта да бъде готова с вечерята доста по-рано от предвидения за това час. Звезда, звезда, звезда. Овнешко, Джон Карлтън изгледа смръщен противното парче месо и затръшна капака на блюдото. Казах всичко, но не и овнешко. Не съм забравила, но имаме само овнешко, затова ви поднасям овнешко. Можете да си останете гладен, ако предпочитате. Сам избирайте. Нима крал Джордж посреща така всичките си гости. Не всякога. Проявяваме достатъчно здрав разум изобщо да не пускаме някой от тях дори да припарят в него. Бръчиците по край очите му се врязаха още по-дълбоко, докато я оглеждаше внимателно, явно съзнавайки, че е ядосана, но въпреки това не му се искаше така лесно да се откаже от битката. Лизи също впери поглед в неговия, също така решена да не отстъпва дори на косъм. Този двубой с погледи обаче беше грешка. Мъжът се бе преоблякал в сухи дрехи, но косата му още бе влажна. Няколко кичура, измъкнали се от непретенциозната опашка, на която бе свил косата си, се виеха меко по слепоочията и тила му като коприна на фона на загорялата от слънцето кожа и едва на болата по челюстта му брада. Лизи изведнъж, объркана, разбра, че страшно и се иска да приглади непокорните кичури, да дръпне простата кожена лента, която държеше косата му, и да зарови пръсти в гъстите кестеняви кадрици, за да се разпилеят като нежна коприна върху кожата й. Лизи стисна здраво блюдото, борейки се срещу странните си желания, без да знае дали да се сърди повече на себе си, задето иска да го докосне, или на него, задето я е накарал да пожелае това. Устата му се изопна в гневна тънка черта. «Понеже е много късно да ме отпратите», каза той с мек и нисък глас, «ще ви предложа да ми намерите нещо по-добро за вечеря вместо това овнешко. И някое място, където да ям, без да ми смърди Бог знае на какво. Това място вони така, че и пръч може да се задуши». Рязката нотка в гласа му подсказваше, че това е заплаха, а не предложение. Лизи не понасяше да я заплашват.
Тя стовари рязко блюдото на масата, опря длани до него и се наведе напред, гледайки го право в очите. Оставихме за вас един хубав угоен петел, изрече тя рязко, но няма да стане бързо. Вие искате толкова рано да вечеряте, не аз. Защото аз ще го ям. Или можеше да го ям, ако няма нищо, освен овнешко? Няма. Само като подуша вонята му, разбирам, че с така. Той се наведе напред, взирайки се в нея с разширени ноздри и устни, стиснати като острие на бръснач. Лизи не сваляше очи от неговите. Сблъсъкът на енергиите им бе почти осезаем, сякаш по кожата й пробягваха искри. Дори Джон да усещаше това, не го показваше, но лицето му все пак забележимо и странно се промени. Долната му устна като че ли трепна. След това ъглите на устата му леко помръднаха, а кожата по край очите се нагъна. След миг Лизи трепна смаяна от внезапно разпукналата се адски изкусителна усмивка. И той се разсмя с глас. Виждал съм наперени гъски с помиролюбив нрав от вас, госпожо Тинсдейл, но нито една дори наполовина толкова сладка. Лизи не разбра какво става. Ръката му внезапно се озова на рамото й, привличайки я по-близо. Само след миг устните му се допряха до нейните и гневните искри преляха в топлина, която потече с умопомрачителна бързина из цялото й тяло. Ме, протестира тя, но въпреки това се наведе още повече към него и отвърна на целувката му. Подяволите овнешкото и миризмите. Можеше да живее и само от целувки, стига да се отмисли зи. Неумели целувки, жадни, но неопитни, от които обаче във вените му се разливаха горещи вълни. Джон плъзна рука нагоре по рамото и по тила й, привличайки я по-плътно към себе си. Тя поддаде в прегръдките му като въргова клонка, свежа, зелена и неогъвана от никого. Той изохка, възхитен от готовността и изненадан от жаждата, която се излъчваше от нея. Може би, но само може би. Наложителният му престой в Крал Джордж щеше да бъде по-приятен, отколкото бе очаквал. Едва успял да осъзнае тази мисъл, той усети как върху скута му се излива точно прицелен порой от вино. Какво, по? Лизи отскочи назад. Джон се дръпна от масата, гледайки смаяно тъмно-червеното петно, което изпъкваше ярко върху чатала на светло-жълтите му панталони. Виното се стичаше по краката и чорапите право в обувките му. Онова, което не се бе разляло по панталоните, течеше надолу по масата, капейки на пода, и пръскаше ситни капчици по глезените му. Той вдигна очи, изумен при вида на нанесените опустошения. Лизи отдръпна оплашения си поглед от слабините му и срещна неговия. Очите й се разшириха. Тя вдигна ръка към устата си, твърде късно, за да скрие издайническата усмивка или да потисне палавата светлинка, която изведнъж заигра в очите й. Джон избухна, ритна стола и грабна в двете си ръце салфетката и чашата с вода. Подяволите! Изрева той, като плисна водата по чатала си. Петното стана по-голямо, превръщайки се по краищата от червено в розово. Той взе да търка розовото с салфетката, но от това петното стана още по-голямо. Подяволите! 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 И тогава девойката най-нахално се разсмя. Не го направих аз, казвам ви. Не бих разсипала хубаво вино. Не и такова. Цели 5 минути Лизи се мъчеше да убеди господин Джон Дидиан Карлтън, че наистина не е бутнала виното върху панталоните му, но той не искаше и дума да чуе. Сигурно съм закачила ръба на чашата. Както ме мачкахте. Мачкал. На вас май доста ви хареса. И всъщност ми отговаряхте на целувката. Не. Не се опитвайте да отричате. Знам кога една жена ме целува и кога не, а вие наистина ме целувахте. Лизи хлъцна. Никога не бих се унизила така и. И. Просто нямаше да го направя, това е. Нямаше ли? А кой започна ми драска скута, сякаш? Това беше грешка. Вие така подскочихте. Ами като пън ли да стоя, когато дрехите ми си целите във вино? Аз само исках. Не сте. Поне нямаше да имам нищо против, ако наистина искахте. С това той премина всякакви граници. Лизи го зашлеви. Изплющяването на дланта и по бузата му отекна като изстрел. Ударът бе така силен, че отметна главата му настрани. В мига, когато осъзна какво прави, тя вече съжаляваше, но бе твърде късно. Той опипа лицето си, явно смаян колкото нея. И избухна в смях. Господ ми е свидетел, ако наперените гъски имат първа братовчетка, това сте вие и никоя друга. Лизи направи подигравателен реверанс. Поласкана съм.
Ще се погрижа да нямам вземане-даване с свине като вас. Помислете само каква езда бих могъл да предложа на една такава малка гъска като вас. Ако погледите можеха да убиват, Джон сигурно щеше да се сбръчка в изпоцапаните си звино панталони. Вместо това обаче той стоеше там и се хилеше, без ни най-малко да се обезпокои нито от гнева й, нито от окаяното състояние на панталоните си. Това би трябвало още повече да я вбеси. Но Лизи усети как смехът си пробива път някъде отвътре в нея, измествайки гнева. О, моля ви! Процеди тя през зъби, за да не се издаде. Ще накарам Моли да почисти тая свинщина и ще кажа на Берта да опече петела. Но ви предупреждавам, ако още веднъж си позволите да прекрачите границите на приличието, наистина ще ви излея виното по панталоните. За миг Лизи сметна, че нарочно ще я предизвика, като се опита отново да я целуне, но вместо това той само се усмихна и отправи елегантен поклон, после звирната глава излезе от залата, като че ли най-хубавото бургундско вино на крал Джордж не жвакаше на всяка стъпка в обувките му. Когато стъпките му по стълбите заглъхнаха, Лизи с неохота се върна към поразията. Не беше бутнала това вино. Дори не беше закачила случайно бутилката и напълнената чаша. Не и двете наведнъж и не така, че да се излеят право на скута му. Което оставяше място само за едно обяснение. По-скоро би си изгризала до дъно ногтите, отколкото да го приеме. По-голямата част от последните 20 години тя се мъчеше да не вярва на това, но друго смислено обяснение просто нямаше. В крайна сметка младите мъже, които искаха да пофлиртуват с нея, евентуалните ухажори и романтичните младежи винаги биваха отблъсквани от нея. Това никога не се случваше на някоя вдовица или на децата й. Или пък на някой чиновник или тлъст фермер, или изобщо на хората, които се обръщаха към нея само за да се оплачат от чершафите или да си поръчат вечеря. Не си го бе мислила наистина. Но често се чудеше. И вчерашната бира на лейтенанта, и днешното вино на Джон. В крайна сметка всички тия глупави измислици бяха верни, в хана крал Джордж имаше призраци. Нещо по-лошо, това бяха призраците на нейните родители. Лизи се завъртя, изгледа празната зала, взирайки се във всеки ъгъл, докато стотиците огорчения и цялата насъбрана мъка си пробиваха път от дълбините на душата и избликнаха така, сякаш гърне, оставено на огъня, бе стояло там прекалено дълго и в края на краищата бе изкипяло. Престанете! Извика тя, размахвайки юмруци във въздуха. Чувате ли ме? Престанете! Още сега! Веднага! Които и да сте! Каквото и да сте! Просто ме. Оставете. Оставете ме. Сега видя ли какво направи, Оливър? Как смееш? Как смея ли? Той е Карлтън, без. Така ли? Но той не е онзи Карлтън. И отгоре на това я целуваше. Знам. И то доста добре, като се имат предвид обстоятелствата. Да не искаш да кажеш, че го одобряваш? Е, не чак да одобрявам, но... Съвършеното лице на Бес се смръщи, когато дъщеря изскочи от залата с зачервено лице и широко отворени разплакани очи. Оливър изпръхтя тържествуващо. Точно така. Нали ти казах? Виж какво стана. Лизи е разстроена, и то заради него, той е проклет. Нито дума повече, Оливър. Ни думица повече. И като му хвърли последен предупредителен поглед, Бес отлетя подир дъщеря си, оставяйки Оливър да седи с скръстени крака отгоре на масата, потънал в гневни размисли за господин Карлтън и греховете му. Леко почукване на вратата откъсна Джон от унилата гледка на ситния дъжд, който скриваше от погледа конюшнята и пристройките на крал Джордж и забулваше с плътна пелена околните хълмове. Винената баня на Лизи бе угасила до някъде лошото му настроение, но не бе направила нищо съществено, за да утоли глада му. Коремът му сякаш бе залепнал за гръбнака. Но щом не му оставаше нищо друго, освен да чака кога ще стане петелът, трябваше да чака. Почукването отекна отново, този път по-силно. Господин Гидиан. Господин Гидиан, извинете. Джон се отлепи от прозореца. Да. Аз съм, господине, Хълтспет. Нося ви. Нося ви панталоните, господине. И на металото, и пълтото, и шапката. Всичко е изсушено и изчеткано, както ме помоли мис Лизи. Когато Джон отвори вратата, видя дребната прислужница, потънала под пълтото и тежкото му на метало. Крепеше в ръка шапката му, изсушена и изчеткана, както бе обещано. Господарката Лизи, тя каза да ви кажа,
че петелът скоро ще бъде готов, господине. И че ще донесе друга бутилка вино за вечерята ви, направо от избата. Джон взе почистените дрехи, но преди да затвори вратата, Хълтс Пет се вмъкна вътре. След като хвърли бърз нервен поглед към стаята, тя отиде до камината, коленичи, пъхна в огъня още една цепеница и започна да смита пепелта от каменния ръб на камината. Щом свърши, тя погледна през рамо, сякаш да се увери, че той си е все там, в другия край на стаята, после се изправи и събра изцапаните с вино дрехи, които бе хвърлил на пода. Вдигна панталоните, поклати глава и цъкна с език при вида на петната. Ама какви странни работи стават, щом мисли Зия в една стая с някой хубавичък мъж, промърмори тя под нос. Странни ли? Раздразнено свивежди Джон. Нямаше достатъчно забити в стената гвозди, на които да закачи три върхата си шапка, пълтото и на металото си. Той хвърли шапката на масата. Какво искаш да кажеш с това, странни? Хълтс Пет изписка и притисна панталоните до кокалестите си гърди. Нищо не искам да кажа, господине. Честна дума. Интересно. Глупавото момиче наистина бе оплашено, сякаш мислеше, че той ще каже на господарката и какви ги е приказвала. Джон свира мене. Това не го засягаше. Кажи на госпожа Тинсдейл, че сега слизам. Да, господине. Хълтс Пет забърза към вратата с явното намерение да изчезне колкото може по-скоро, но и с съвсем очевидна неохота. Нещо друго има ли? Запита Джон по-меко. Нямаше смисъл да я плаши, и без това е достатъчно объркана. Девойката замръзна с една ръка на дръжката на вратата, сякаш за да може по-лесно да изчезне от стаята. Говорят. Тя облиза устни, преглътна и опита отново. Казват, че вие. Че сте от колониите. От Америка. Джон кимна. Ако кажеше и една дума, най-вероятно щяха да си говорят цяла вечер. Вярно ли е това, което казват? Че вие. Че човек може. Може да започне там всичко от начало? Значи това е искала да пита. За някой здрав, умен мъж, който иска да работи, каза той меко и съчувствено. Америка е добро място, където има много възможности. Но не е място за млада неомъжена жена с дете. Освен ако няма пари или семейството и не я подкрепя. Раменете й се снишиха и тя стисна още по-здраво петносаните му панталони. О! Като писък на ранено връбче. Джон се поколеба. Не му беше много по сърце да става довереник на изплашени прислужнички, но и не можеше да отмине мъката в очите на жената. Сигурно госпожа Тинсдейл ще ти помогне. Вчера. Тя. Той преглътна думите си. Нямаше смисъл да й казва, че с нощи лейтенант Ламбер се бе подигравал публично с репутацията й. Нида ми каза, рече тя, като че ли, искайки да го успокои. Нида. Миячката. Тя все успява да разбере какво става. Сигурно подслушва по вратите. Както и да е, тя ми каза. Каза ми за снощи. За лейтенанта. Какво е казал? А, така ли? Беше. Самюел. Избухна тя внезапно, сякаш не можеше нито миг повече да сдържа думите в себе си. Самюел. Самюел Мартин, дето работи в кръчмата. Ние с него. Той искаше да се ожени за мене. И щеше да се ожени, ако не беше тая негова сестра. Тя вдигна глава и яростна искра пробягна в бледо сините й очи. За пръв път тя показваше пред него някакво присъствие на духа и Джон видя една друга жена, по-хубава и по-горда от оклюмалата дребна повлекана, притиснала до гърдите си изцапаните му с вино панталони, сякаш бяха щит, който да я пази от неодобрението на света. Искрата угасна също тъй внезапно, както се бе появила. Раменете й отново се смъкнаха надолу и тя като че ли се смали, сви се в себе си. Тя. Сестрата на Самюел. Не иска той да се ожени, нали разбирате, защото в къщата ще дойде друга жена, пък тя не може да понесе това. И взе да му трие сол на главата, та най-накрая Самюел просто. Се предаде. Девойката вдигна изпитателно очи към него. Той ме искаше. Тя е пречката, не той. Какво бе казал старият Томас? Нещо за жената, дето щяла да брои пенитата на Самюел на смъртното му легло. Такава вещица със сигурност няма доброволно да понесе друга жена да заеме мястото и да управлява брати вместо нея. А Самюел Мартин явно е мъж, който допуска да го управляват жени. Джон не можеше да си представи здравомислещ мъж, който ще изостави милата, скромна, малка Хълтс Пет заради свъдливата си сестра. И тогава дойдоха войниците, каза Хълтс Пет, лицето й побеля и се опъна.
Единият беше много мил и аз. Ами аз. Искам да кажа. Разбирам. Думата излетя от устата на Джон малко по-прибързано, отколкото би искал, но тези разкрития все повече го смущаваха. Повярвай ми, независимо колко ти е трудно тук, в Америка ще ти бъде 10 пъти по-трудно. Дори да предположим, че идеш там, което със сигурност няма да можеш да направиш. Дори най-евтиното пътуване струва може би повече, отколкото печелиш тук за една година. Щом така казвате? Думите излизаха несигурно от устата й. Госпожа Тинсдейл няма да те изостави, нали? Не, няма, така си е, нали? Хълтспет очевидно бе сигурна поне в това. Не и с родителите, които имаше. Предполагам. Нямаше ни най-малка представа какво може да означава това. Отдавна се бе загубил из лабиринта на този странен и съвсем неуместен разговор. Обаче нали Самюел е тука, и хората, всички, ще узнаят за... за мене. Гласът ти изтъня и се прекъсна. Никой от двамата не се опита да запълни празнотата, оставена от това недовършено изречение. Май ще е най-добре да взема да си гледам работата, изрече тя изведнъж. Мисли си е добра, обаче няма да търпи хората да не си вършат работата. Тя затвори тихо вратата след себе си. Джон започна да се отпуска, но пак се стресна, когато тя отново пъхна глава през вратата. О, мисли си каза да ви кажа, че тази вечер ще ви донесат вечерята в салона за благородници. И да не я карате да чака, щото петелът ще вземе да изстине, пък дебелата Берта Хич не обича вечерята, дето е изготвила, да й се разваля. Джон не остави Берта и мисли си да чакат. Петелът беше горещ и златисто кафяв, съвършено изпечен, но Лизи никаква не се виждаше. Вместо нея му сервираше Моли. Право да си каже, не бе очаквал точно това. Изобщо не го бе очаквал. Моли беше хубавичка и закръглена, точно такова пухкаво и благосклонно създание, за каквото си бе мечтал предната вечер, преди да спре поглед върху Лизи. Ето, заповядайте, господин Дидиан, моля, каза приветливо Моли, поставяйки блюдото пред него. Най-тлъстата и най-вкусната птица, каквато някога сме имали. И виното. Мисли си каза аз да се погрижа за виното и аз се погрижих. Не, че не бих предпочела да си пи на една хубава чаша от бирата на мисли си, обаче благородните господа са нещо друго, благородни са си и толкова. Така мисля и никой не може да ме накара да кажа нещо друго. Пък и те няма да могат, щото както си мисля аз. Джон притвори очи и отпи голяма глътка вино. Напразно. Безсмисленото бърборене на Моли го заливаше като нескончаема вихрушка, притъпявайки сетивата му. Достатъчно, Моли. Можеш да си вървиш. Резките му думи пресякоха словоохотливостта й. Настъпи тишина, балсам за изтерзаната му душа. Джон отвори очи и видя един ангел-пазител, застанал на вратата. Усмихна се заслепен, и ангелът изчезна, оставяйки вместо себе си безупречната фигура на ханджийката, чието изражение предизвестяваше какво му предстои. Той взе бутилката с вино и премести полупразната си чаша на по-сигурно място. Госпожо Тинсдейл. Господине. Ледът дори не беше толкова студен. Точно така, нали? Той остави виното на страна, далеч извън обсега и взе ножа. Ще ме извините, че ще ям пред вас. Ужасно съм гладен, не бях сигурен дали ще мога да сляза по стълбите. Петелът димеше, изпускайки вълшебен аромат. Устата му се напълни с слюнка. Нито обидата с овнешкото, нито часът, прекаран в чакане, бяха намалили апетита му. И като че ли, за да му го напомни, стомахът му изкъркори. Лизи почервеня. Така става, като ми предлагате овнешко. Джон отряза внимателно тлъстата кълка на петела и я сложи на чинията. Без да обръща внимание на добрите маниери, той си облиза пръстите. Месото беше горещо и много по-сочно, отколкото бе предполагал. Добро е. Радвам се, че го харесвате. Бих харесал всичко, с изключение на овнешко. Господин Гидиан. Първата хапка бе разкошна. Нищо, че ангелът бе привидение. Лизи обтегна рамене и изключи ръце пред себе си. Единственото меко нещо у нея в този момент бе извивката на гърдите й. От мястото си на стола Джон можеше чудесно и изцяло да ги оцени дори под простата спретната рокля и ленения нагръдник. Само дето не можеше да ги погали наистина, но човек не може да има всичко наведнъж. Доброто топло ядене, хубавото вино и чудесната гледка решително му стигаха. За сега. Искам да си идете. Още утре сутрин. Да си ида.
Джон отряза още едно парче от петела. Поднасяйки го към устата си, той още веднъж вдигна поглед към тези прекрасни гърди. Винаги има и по нещо за десерт. Точно така. Да си идете. Да си тръгнете. Да си заминете. Аз. Какво, по? Джон хвърли ножа и вилицата, грабна салфетката и изплю месото в нея. Проклятие. Лизи подскочи стресната. Какво има? Този петел е станал ледено студен. Невъзможно. Вижте сама. Тя го изгледа с подозрение, сякаш си беше загубил ума, после колебливо се наведе напред и докосна кълката на петела с върха на пръста си. Не може да бъде. Само преди минута. Беше горещ и димеше. Сега е почти замръзнал, да го вземат дяволите. Но. Тя поклати глава и огледа стаята с разширени очи и отворена уста, сякаш очакваше да намери виновника, скрит в някой ъгъл. Джон проследи обезумелия и поглед. Не видя нищо. Огънят в огнището весело пръщеше, но беше на другия край на залата, а вечерта бе влажна и студена. Навярно е пил повечко вино, та не е забелязал студа в стаята. Той сви вежди над блюдото си. Не беше пил толкова много вино, а дори да бе оставил блюдото си на произвола на някоя вледеняваща буря, петелът нямаше да изстине толкова бързо. Нямаше ли? Според мене ще е най-добре да седнете, каза той, вдигайки очи към нея. Не. Не мога. Трябва да обслужвам кръчмата й. Когато тя се обърна, за да си тръгне, Джон я хвана за китката, придърпа с крак един стол и я натисна да седне. Седнете. Лизи седна неохотно. Стисна челюсти и присви очи. Отправи смръщен поглед към Джон, след това към чиниите пред него. Джон отмести ножа на другата страна на масата, близо до виното. Има ли някаква причина да искате така настоятелно да ме изгоните? Запита той. Знам, че бях груб, капризен и мъчно можеше да ми се угоди, но едва ли съм първият непоносим гост, който е отсядал в Крал Джордж. Не може да бъде заради дрехите ми, днес си сменях бельото повече пъти, отколкото някои хора за цяла седмица. Устните й помръднаха. Поне имаше чувство за хумор. Той обаче бързо губеше своето. Стомахът му пак изкъркори, но и двамата не обърнаха внимание на звука. Е, запита той, понеже тя не пророни и дума. Лизи хапеше долната си устна и го гледаше внимателно, като че ли, спорейки с себе си дали да каже нещо, или да замълчи. Джон отгатна в кой миг тя реши, че най-лесно ще й бъде да се изповяда, отколкото да спори с него, по начина, по който гърбът й се изправи на стола. Заради призраците, изрече тя. Те не ви харесват. Брадичката й леко подскочи. Затова и аз не ви харесвам. Пет. Призраци. Изфуча той. Защо ли не се сетих? По-добре не оставяйте сарказма си да потъне в чашата с вино, озъби се Лизи. Със сигурност ще го превърне на оцет. Преместил съм виното и чашата на сигурно място, далеч от обсега ви. Забелязах. Олекна ми, като го чух. Вече нямам никакви сухи дрехи. Пресиленият гняв все пак не можа да скрие веселостта му. Преминаваше от едното към другото състояние по-лесно, отколкото си бе мислила Лизи. Би могла да понесе едното или другото. Но не и двете наведнъж. Лизи зарови юмруци в полите на роклята си. Той е негодник се забавляваше. Още повече се разяри при мисълта, че го прави за нейна сметка. Вие не ми вярвате. Не беше сигурна дали сама си вярва, но просто нямаше разумно обяснение. Той се направи на несправедливо обиден. Казал ли съм такова нещо? Май си спомням, че точно вие се заклехте, че няма призраци. Да, снощи беше. Какво трябваше да направя? Не ми повярвахте, когато ви казах, че няма призраци, а сега не ми вярвате, като ви казвам, че има и. Разбира се, че не ви вярвам. За глупак ли ме вземате? Щом казвате така? Не й бе съдено да довърши изречението си. В преддверието изведнъж се разнесе тропот на ботуши и дрънчене на оръжия, вратата се отметна, рязко блъсната към стената, и в салона нахлу поне един взвод червени куртки. Те се пръснаха мигновено из цялата зала и като един насочиха мускетите си към Джон Карлтън. Лизи извика, ядосана, и на себе си, и на тях, и понечи да стане. Преди да се бе надигнала и на инч от стола си, Карлтън сложи ръка върху нейната. Тя се опита да се освободи, но той я стисна още по-здраво и почти незабележимо поклати глава. В очите му блесна опасно пламъче, което я накара да се притаи на мястото си. Нека той се оправя с войниците.
В крайна сметка не е нейна грижа. Мускетите им не са насочени към нея. Сержантът от предната вечер бе дошъл заедно с хората си, но не носеше мускет. Вместо да се присъедини към другите, които бяха взели каротън на мушка, той зае позиция до вратата, за да вижда всичко, което ставаше в салона и извън него. Редникът, който толкова обичаше да се хили, бе застанал точно зад стола на каротън. По лицето му се виждаше, че се надява да се получи хубава схватка, за да си отмъсти за снощното унижение на своя лейтенант и да смачка фасона поне на един от тия благородници просто ей така, за развлечение. В залата отекнаха още стъпки и лейтенант Ламбер влезе така, сякаш бе дошъл да проведе учение с подчинените си в Хайд парк, а не е нахлул на място, където нито той, нито войниците му имаха работа. Спря се на прага, за да обгърне с поглед събралите се, спокойно отърси водата от шапката си и отмери елегантен поклон. Госпожо Тинсдейл, какво неочаквано удоволствие? Неочаквано, да, отвърна студено Лизи. Удоволствие, едва ли? Тя нарочно не обърна внимание на войниците и мускетите им. Вие и хората ви нанесохте кал по прясно намазаните ми подове. Ламбер погледна към пода. Вдигна нагоре тъмната си вежда. Божичко! Колко? Съжалявам. Бих изразила нещо повече от обикновено съжаление. Лейтенантът небрежно махна с ръка, отхвърляйки възражението. Служба, няма как. Като се вземе това предвид, налага се да не се съобразя с вашите подове. Искрено съжалявам. Сигурна съм, че бихте, промърмори под носа си Лизи, но Ламбер не й обърна никакво внимание. Той се обърна към Карлтън. Признавам, господине, че до известна степен съм затруднен как да се обърна към вас, каза той учтиво. Карлтън се усмихна така, сякаш към него не бяха насочени поне половин дозина мускети. Достатъчно е едно, приятелю. Може да ви свърши работа и просто, господине, ако държите на формалностите. Лично аз много не ги обичам. Разследванията показаха, че пътувате под името Гидиан, продължи лейтенантът, без да обръща внимание на прекъсването. Беше учтив както винаги, но острият му поглед хвърляше опасни отблясъци под светлината на свещите. Както и да е, уведомен съм от надеждни източници, че сте решили да се представяте в някои уважавани домове в околността с името Карлтън вместо Гидиан. Намирам това за интересно. И може би малко, само малко, нали не възразявате, объркващо. Карлтън се усмихна още по-широко. Можем да си спестим тези смущаващи разговори, ако приемете да изпиете една чаша вино с мене. Той махна небрежно към отворената бутилка и полупразната чаша в другия край на масата. Най-хубавото вино от избата на госпожа Тинсдейл. Или поне тя така казва. Сигурен съм, че ако съм бил подведен, вие ще ми кажете. Ламбер го изгледа, като че преценяваше дали да приеме поканата, после изведнъж се озова зад Карлтън. Лизи тревожно се размърда на стола си, лейтенантът решително не беше от хората, които тя би допуснала да застават зад гърба й, но Карлтън не мръдна дори на инч. Всъщност, лейтенанте, каза той така, сякаш разговаряше с стар приятел, защо не вечеряте с мене? Петелът доста е истина, страхувам се, но съм осведомен от надежден източник, че вареното овнешко е превъзходно. Лизи му хвърли предупредителен поглед. Напразно. Въпреки небрежното държание и непринудените думи, тя усещаше скритото му напрежение, примесено с странно задоволство. Колкото и побъркано да се държеше, той явно се наслаждаваше на опасната игра на котка и мишка. Като че ли не забелязваше, че котките имат сериозно числено превъзходство, и при това са добре въоръжени с много остри ногти. Какво, за Бога, бе направил Карлтън, че да предизвика това? Независимо колко бе в беси Ламбер предната вечер, той сигурно не би стигнал чак до там заради едно разлято канче бира. Наистина ли? Лейтенантът не даваше да се разбере с каква цел е дошъл. Той им отправи блага усмивка, после взе чашата на Карлтън и небрежно я размаха под носа му. Хубав аромат. Отпи, но задържа виното в устата си и погледът му се срещна с този на Карлтън. Уверен, че всички го гледат внимателно, той извърна глава и изплю виното на пода. Лизи хлъцна обидена. Карлтън не помръдна и на косъм от мястото си. Ламбер отново се обърна към тях. Постави чашата обратно на масата с оскърбителен жест. Съжалявам. Страхувам се, че е било заразено. Усмивката на Карлтън постепенно охладня. Учудващо, нали, колко бързо се развалят нещата. Подложени на вредно влияние,
Очите на лейтенанта опасно се присвиха, Лизи затаидах. Ламбер се наведе към жертвата си. Грешка беше да заплашвате лорд Малоран. Сериозна грешка. Той срещна едни широко разтворени от очудване очи. Аз ли? Аз да съм заплашвал негова светлост? Сигурно имате грешка. Никога никого не заплашвам. Заплахи. Лъжи. Насилствено влизане в къщата. Представяне за такъв, какъвто не сте. Какъвто никога не е имало. Представяне на подправени или откраднати документи в подкрепа на нелепите ви твърдения. Сигурен съм, че когато негова светлост започне да ви съди, списъкът с обвиненията ще бъде доста дълъг. Усмивката на Ламбер казваше от ясно по-ясно, че много би се радвал да наблюдава как съдят Карлтън. Грешка е да се опитвате да подвеждате пер на кралството. Особено когато той е и местният съдия. Съдия. Моля, приемете поздравленията ми, Карлтън нехайно напълни чашата си и отпи замислено. Кажете, негова светлост винаги ли използва чужди кучета да гонят дивеча вместо него? Лейтенантът сви вежди. Какво искате да кажете? Карлтън замислено разклащаше виното в чашата си, гледайки как гъстата червена течност непрекъснато описва дъги, заплашвайки всеки момент да прелее от ръба. Странно, каза той замислен. Намирам това вино за съвсем прилично. Всъщност, превъзходно. Чудя се дали пък вкусът ви не е наред, лейтенанте. Или преценката ви. Той вдигна очи. Или може би и двете. Карлтън отпи още една глътка и прикова поглед в очите на Ламбер. Какво искате да кажете? Настоя Ламбер, този път по-остро. Ами чудя се какво би казал крал Джордж, ако разбере, че един негов офицер изпълнява поръчки на местен съдия. Карлтън остави чашата на масата, без да откъсва очи от Ламбер. Или пък може би се надявате да спечелите нещо като лакействате на лорд Малоран. Лизи замръзна на стола си, когато зърна убийствения поглед на Ламбер. Карлтън като че ли не забелязваше нищо. Или не го беше грижа. Понеже не харесвате виното ми, лейтенанте, и както изглежда, не се интересувате от овнешкото, предполагам, че можем да продължим. Дясната вежда на Карлтън се повдигна въпросително. Аз поне мисля, че имате намерение да ме направите гост на негово величество. Или може би на лорд Малоран? Той деликатно попи устата си с салфетката, остави я до блюдото, бутна назад стола си и стана, без да бърза. Войниците се стегнаха и стиснаха по-здраво мускетите си. Карлтън огледа залата, сякаш едва сега забелязваше войниците. Божичко! Толкова много войници! Той бавно се извъртя и започна да брои. Един, двама, трима. Лицето на Ламбер потъмня от гняв. Четири, пет, шест. Дидиан. Седем, осем. Осем войници с мускети и байонети. Няма що, лейтенанте, поласкан съм. Лично аз не бих помислил, че ще успея да се преборя с повече от четирима или петима. Петима може би, ако броите и този жив скелет, и той посочи към ухиления редник. Редникът пристъпи към него с изкривено от ярост лице. Другарите му се хвърлиха от две страни към него, сграбчиха го и го дръпнаха назад. Добре, четирима, заедно с него. Ламбер не обърна внимание на подигравката. Кимна на разярения редник. Мъжът в миг се отърси от тези, които го държаха, скочи и сграбчи Карлтън за ръката. Да вървим, изрева той, размахвайки мускета си. Наистина. Само че най-напред. И той взе полуизядената кълка на петела от чинията си миг, преди драгоните да го извлекат от залата. Така значи, ще бъда прокълнат, заяви Оливър Хардуик. Без съмнение. Рече любимата му. Какво ще правим, Оливър? Да правим ли? Защо трябва да правим нещо? Той е само един проклет колонист, без и се държеше доста нахално с нашата Лизи. Видях го как я гледа, даже ако ти не си видяла. Точно така ме гледаше и ти, но сега не говорим за това. Заслужаваше си да му изстудя вечерята, обаче този лейтенант ме надмина. Не съм си и помислил, че някой ден ще бъда благодарен на тия проклети червени куртки, обаче точно така се получи, нали? Човек никога не знае. Само че аз знам и ще направя нещо. Не ставай смешна, без. Сега няма какво да се занимаваме с този мъж. Освен това не можеш да тръгнеш подир войниците, както са така разгорещени. Знаеш, че не можеш да мърдаш от тук? Да, но все пак мога да летя из двора и в конюшнята. С годините понаучих няколко трика от тебе и смятам да ги оползотворя възможно най-добре.
Тя замълча за миг и отлетя към конюшнята. Впрочем, Оливър, виж какво направиха на прясно намазания пот на Лизи. Знаете ли, каза доверително Джон, докато драгунът, когато бе обидил, го избута грубо през вратата и излезе след него в настлания с камъни двор на Хана, никак не е приятно човек да се разкарва насам натам в такава влажна вечер. Защо не дойдете, например, другата седмица? До тогава дъждовните облаци ще са се разсеяли, не мислите ли? Тихо там. Изсъска войникът и отново го блъсна. По заповед на лейтенанта. И на негова светлост. Джон успя да се въздържи да не цапардоса дребосъка по грозната мутра, което му струва много усилия. Почувства се като глупак, макар че за нищо на света не би се издал. Не заради сегашното обвинение срещу него, а защото трябваше да бъде подготвен. В разговорите, които бе дочул в кръчмата предната вечер, имаше достатъчно много намеци, че Ламбер, надявайки се да се облагодетелства и да се издигне по-бързо, е започнал да служи повече на Малоран, отколкото на краля. Твърде късно Джон бе осъзнал, че е трябвало да гледа не колко пълна е пазвата на мис Лизи, а да внимава за собствените си работи. Очевидно този противен дъжд бе влязъл дълбоко в мозъка му и го бе разкашкал. Трябваше да бъде подготвен, трябваше. Бе очаквал Чичо му да предприеме подобни стъпки, но не и толкова скоро, не и така нагло. Дъждът отдавна бе спрял. Малките кални локви по настлания с камъни двор отразяваха светлините на фенерите по такъв начин, че войниците край него изглеждаха като някакви чудовищно разкривени великани. Нощният въздух бе хладен и все още наситен с влага, която накара Джон да потръпне. Не му бяха позволили да си облече пълто или да вземе шапка. Ухиленият редник сигурно искаше да го поизмъчи. Двама войници отидоха към конюшните, за да доведат конете на лейтенанта и сержанта, а останалите обградиха Джон, сякаш се страхуваха, че той ще им избяга, вместо кротко да тръгне от Хана заедно с тях. Някой сигурно ги бе предупредил, че не бива да допускат арестантът да им се изплъзне. Ламбер. Малоран. Или и двамата? Беше тук едва трети ден и вече си бе спечелил двама врагове. Своеобразен рекорд, дори за него. Той въздъхна и отхапа от кълката на петела, която бе взел от чинията. Стомахът му куркаше, протестирайки срещу празнотата там вътре. В този миг дори овнешкото, което така презрително бе отхвърлил, му се струваше изкусително предложение. Преди да успее да хапне втора хапка, от Хана излезе Ламбер и се насочи право към него. Вече не се преструваше на безразличен, прескачайки внимателно локвите, които можеха да изкалят блестящите му лъснати ботуши. Войниците около Джон отстъпиха настрани, наблюдавайки внимателно и командира, и арестанта си. Ламбер застана пред него. Тъй като фенерите бяха зад гърба му, Джон не можеше да види изражението на лейтенанта, но не му и трябваше никаква светлина, за да разбере, че онзи е ужасно доволен от себе си и има недвусмисленото намерение да се позабавлява с затрудненото положение на своя арестант. Съжалявам, господин. Дидиан, че ще трябва да вървите почти една миля до къщата, където са разквартировани войниците ми. Моята квартира е малко по-далече, но се страхувам, че не мога да ви предложа същото. Гостоприемство, което те биха ви предложили. Джон усещаше как лейтенантът се усмихва подигравателно, дори без да може да види лицето му. Те ще ви държат там, докато на лорд Малоран му бъде угодно да се заеме с вашия случай, продължаваше Ламбер. Въпреки че пътят е доста неравен и много кален, сигурен съм, че ще се насладите на малката си вечерна разходка. О, така ли? Подметна Джон и отхапа оскърбително голямо парче от кълката. Ламбер я изби от ръката му. Тя цопна в една от най-дълбоките локви, опръсквайки краката на войниците наоколо. Джон погледна мътната вода, където потъна остатъкът от вечерята му, после бавно се обърна с лице към Ламбер. Това, лейтенанте, беше открито предизвикателна постъпка, каза той извънредно бавно. Мога дори да изляза от кожата си. Войниците се размърдаха неспокойно от двете му страни, не знаейки какво да предприемат при нескритата заплаха в гласа му. Ухиленият редник подскочи към него, явно надявайки се Джон да избухне. Заради студеното пиле ли? Драги ми господине, не бих си позволил да ви оставя да се унижавате, вечеряйки в такива плачевни обстоятелства. Сигурен съм, че госпожа Тинсдейл ще бъде достатъчно благосклонна да нареди да ви приготвят друго. Стига, разбира се, да се върнете в нейното заведение.
Сякаш повикана от думите на лейтенанта, Лизи изведнъж изникна на вратата. Тя се поколеба за миг, докато очите й свикнат с тъмнината, после прекоси двора и стигна до тях, като стъпваше внимателно по изкалените камъни. Войниците зашушукаха неуверено, не знаеха дали да я пуснат до арестанта. Тя обаче реши въпроса, преди Ламбер да се намеси. Я се дръпни, дръвник такъв, и избута първия, който й попадна на пътя. Пречиш ми да мина. Войниците веднага отстъпиха настрани, но въпреки това не бяха толкова бързи. Тя изблъска срамо най-едрия, от което той цопна право в локвата отзад. Лизи не се и опита да бутне Ламбер, тя просто не му обърна никакво внимание. Войниците наоколо изобщо не я притесняваха, все едно бе сама Джон. Ако тази девойка продължеше да се държи така, той сигурно щеше да се влюби в нея, независимо колко е своенравна и заядлива. Донесох ви това, и тя протегна към него някакъв чудноват вързоп. Шапката и на металото ви. Хълтспет нямаше време да сложи бельо. Мога да ви го пратя, ако стане нужда. Вярвам, че няма да се наложи. Сигурен съм, че няма, каза Джон, поемайки с благодарност вързопа от ръцете й. Щом лейтенантът разбере какъв труден гост съм, ще направи това, с което вие го заплашихте, и ще ме изхвърли на пътя. Или в кълта, което е напълно възможно. Ламбер издаде дълбок боботещ звук някъде от дълбините на гърлото си. На ваше място не бих разчитал на това, отбеляза той и се отдалечи, като извика на хората си да му доведат коня. Джон нахлупи шапката и понечи да разгърне на металото. Забеляза напрежението на Лизи само миг, преди да усети, че на металото му е странно натежало. Да не би да е успяла да намери пистолетите му и да ги пъхне във вътрешния джоб. Надяваше се да не е така, по-скоро заради нея, а не заради себе си. Ще ми бъде много приятно, ако накарате Хълтспет да ми затопли чершафите, докато ме няма, рече Джон, намятайки небрежно дрехата на раменете си. Ще се радвам да си почина в удобно легло, след като съм се възползвал от гостоприемството на лейтенанта. Ще ви запазя стаята, но ви предупреждавам, цената е една и съща, независимо дали спите в леглото или не. Говорите като образцова ханджийка. Варда. Предупредителният вик зад гърба им дойде само секунда, преди да ги оглуши едно яростно изцвилване. Бясно препускащият кон на лейтенанта отчаяно се опитваше да хвърли ездача от гърба си. Войниците се разбягаха на всички страни, без да се погрижат за арестанта си. Джон сграбчи Лизи и я издърпа, но тя се освободи от ръцете му, за да види какво се е случило. Само преди минута животното бе излязло от конюшнята спокойно, като че ли полузаспало. Сега то подскачаше като обезумяло, въртеше се, приклякваше и пръхтеше, подхлъзвайки се по измокрените от дъжда камъни, залиташе, извърташе се на страна и продължаваше бесния си танц. Ламбер бе превъзходен ездач, но само здраво лепило би го задържало на седлото. Той се раздели с него в най-високата точка на един особено зрелищен скок и прелетя през половината двор, цопвайки с едно продължително ох, право в средата на най-голямата локва, която изобщо можеше да се намери в двора. В мига, когато се освободи от ездача си, конят вдигна глава и спря на едно място, като пръхтеше и пускаше пяна, но вече с доста спокоен вид. Ламбер се опита да надигне глава. Усилието явно бе твърде изтощително, защото той изстена, отпусна се на калните камъни и взе да ругае. Нервното суетене на хората му около него им докара само още ругатни, този път на по-висок глас. Той заповяда да му помогнат да стане и да престанат да се мотаят наоколо като стадо безмозъчни гъски. Щом се изправи, той изрази благодарността си, като отърси ръцете им от себе си и хвърли смачканата си шапка обратно на войника, който я бе вдигнал от една локва по средата между точката, от която бе тръгнал, и точката на приземяването. Проклети глупаци! Крещеше той. Какво само стоите и зяпате? Докарайте ми коня! Когато лейтенантът пое юздите, конят стоеше мирно, но в мига, в който Ламбер приметна крак над седлото, той отново обезумя. След по-малко от минута Ламбер отново се стовари като безформена купчина на земята, а конят, застанал над него, изглеждаше изключително развеселен от цялата тази работа. След цяла вечност, през която не успяваше да си поеме дъх, Ламбер бавно се надигна на колене. Остана така за миг, после потърси опора в стремето и бавно се изправи. Войникът, който се бе спуснал към него, предвидливо задържа юздите на коня, вместо да му предлага нетърсена помощ.
Ламбер отстъпи, олюлявайки се, на няколко крачки от коня си скривено от ярост лице. Сержант, доведете ми вашия кон. Да, господине. И застреляйте тоя звяр. Господине. Чухте ме. Но, лейтенанте. Сержантът се поколеба, ясно личеше, че не му се иска да противоречи на командира си, но също толкова не му се иска и да изпълни подобна противна заповед. Това е добро добиче, господине. Никога не е правило така. Може да има нещо бодливо на одеялото на седлото или нещо на крака, или... Добре, добре. Ламбер колебливо се съгласи с възраженията. Прегледай го. Но ако пак го направи... Да, господине. Ламбер издърпа юздите от ръцете на сержанта. Вземи друг кон от хана. Той замря, като че осенен от внезапно хрумване, после се обърна към Джон. Ожуленото му изкалено лице просветна в крива усмивка. Впрочем, вземи коня на господин Гидиан. За сега няма да му трябва. Джон свали шапка в галантен поклон. Радвам се, че мога да ви услужа. Мислите ли, че сега трябва да яздите, лейтенанте? Лизи безстрастно наблюдаваше окаленото му лице. Не ми се вярва да можете след това ужасно падане. Сигурен ли сте, че не искате да влезете и да се изсушите на огъня? Или поне да пиете чаша вино? Джон би се заклел, че лицето на Ламбер яростно потъмнява от нахлулата в него кръв. Елегантно облеченият офицер, който само преди минути така внимателно бе прекосил двора, сега бе целият прогизнал и оплескан в кал, по-скоро плашило, достойно за съжаление, отколкото енергична фигура, вдъхваща страх в сърцата на своите хора или възхищение в душите на красивите жени. Не, благодаря. В острия сърдит отказ на Ламбер нямаше и капка благодарност. Едва сдържайки едно изстенване, той полека възседна коня на сержанта. За облегчение на всички присъстващи животното само помръдна ухо, когато усети тежестта му на гърба си. Ламбер се намести по-удобно на седлото, навярно успокоен от мирния нрав на животното. Сержант, докарайте арестанта веднага, щом се качите на коня си. И си отваряйте очите. Да не ми кажете, че се е измъкнал в тъмното. Слушам, господине. Няма да съжалявате, лейтенанте. Знаете, че ще се върна право при мисли си. Нищо не мога да направя, нали така, любов моя? Той не й даде възможност да опровергае твърдението му, привлече я мигновено към себе си и я целуна. Ламбер изръмжа задавено, после сърдито пришпори коня си и напусна двора на хана. Ако бе почакал само още миг, лейтенантът щеше да види с огромно удовлетворение как Джон се превива, след като Лизи го удари с умрук право в стомаха. Предлагам ви да си държите ръцете прибрани в бъдеще, господин Гидиан. Не ми се иска да ви изхвърля нещата вън в кълта тая вечер. Ще го имам предвид, изрече Джон, опитвайки се да си поеме дъх. Надявам се. Ей, вие! Обърна се тя остро към кикотещите се войници. Махайте се от тук и отведете този човек. Не искам безделници да се мотаят в двора на хана ми, какъвто и цвят да са пълтата им. С тези думи тя се отдалечи, оставяйки сержанта да кряска сърдити заповеди, които бързо накараха хората му да възстановят реда, и малката процесия, в чието център беше Джон, се изниза от двора. Едва когато светлините на хана се скриха от погледа им, Джон си спомни за странната тежест в наметалото, която бе усетил още в двора. Като се направи, че се увива по-плътно, той пъхна ръце в двата си джоба. Вместо твърдите очертания на пистолетите, които очакваше да намери, търсещите му пръсти откриха два странни предмета, увити в кърпа. Джон се усмихна в тъмното. Мис Лизи не бе успяла да му даде пистолетите, но бе направила нещо друго, дори по-добро, бе разчупила остатъка от печения петел, бе го увила в салфетки и го бе напъхала във вътрешните джобове на наметалото му. Лизи Тинсдейл беше жена, която знае как да се погрижи за един мъж. Ако не внимава, накрая наистина ще вземе да се влюби въпреки волята си. И въпреки той е не и някой мрук в корема му. Не се получи, Оливър. Безтъжно наблюдаваше как Джон Карлтън бавно се отдалечава, газайки през кълта. Така се надявах оная тъпа червена куртка да си струши врата. Те никога не си чупят вратовете. Във всеки случай, не и когато трябва, утеши я Оливър. Все пак опитахме всичко. Не знам от кога не съм виждал кон да хвърля по-хубави кръчове или ездач да слиза от седлото толкова скоро. Дано поне тия камъни хубавичко да са го натъртили добре, да са му счупили някое и друго ребро. При тези думи безживна.
Винаги има надежда. Това, което ме притеснява, е нашата Лизи. Не е в характера да се безпокои за някакъв безполезен невъзпитан простак като оня. И да го целува. Един Карлтън. Господи, без, ако вече не бях умрял, щях да получа удар. Е, ти вече си умрял, а пък на мене, кълна се, ми става по-леко, като виждам, че на дъщеря ни най-накрая идва умът в главата. Харесва ми това колониално момче, Оливър, без значение дали е Карлтън или не. Тя изгледа одобрително любимия си. Напомня ми за тебе, такъв един енергичен. Не съм ли ти го казвала? Това не бе никакво ласкателство, за да отвлече вниманието на Оливър. Просто трик, който много пъти вече бе действал безпогрешно години наред. Оливър изпъна мъжествената си фигура, очевидно поласкан. Аз наистина бях доста енергичен, нали, без? Така е, любов моя, отвърна без, плъзвайки се в прегръдките му. Как ми се иска да съм била там, когато си спрял каляската с трима въоръжени ездачи отстрани и двама въоръжени офицери вътре. Седмици наред никой не говореше за нищо друго, само за това. Оливър въздъхна и я привлече по-плътно към себе си. Трябваше да се предам, когато ти ме помоли, без, знам, че трябваше. Но има една. Тръпка, нали знаеш? Играта. Човек не може така лесно да се откаже от нея, независимо колко е наложително. Знам, моя любов. Знам, изрече без. Ти беше такъв. Ти си такъв. И въпреки всичко те обичам заради това. Тя облегна глава на гърдите на любимия си. Само се надявам нашата Лизи да намери мъж, когото да обича толкова много, колкото аз те обичам. Щастлив ще бъде този мъж. Без, каза Оливър и я прегърна още по-силно, но не и наполовина толкова щастлив, колкото бях аз. Колкото съм аз. Вярно е, въздишката на Без потъна в кадифената му жилетка. А сега само ако можехме да възпрем Лизи да не удря горкия човек.